да се изправим. Слава да бъде на името Ти, Триединни Боже, Отец, Син и Святия Дух. Събрани сме, Отче Святи и Праведни, в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син, нашия Господ и Спасител Исус Христос, погледни на нас, през жертвата на Твоя Син, през кръвта на Исус, приеми ни, такива каквито сме, грешници, помилвай ни, пораси ни с кръвта на Исус и очисти ни, освети ни от всеки грях, неправда и беззаконие, ни освободи от всяка клетва, проклятие и заклинание, освободи своя народ, Господи, за да бъдем свободни и да Те славиме с радостни сърца. Господи Исусе, молиме Те за Твоята благодат, имаме нужда от Твоята благодат, така че от нея няма никога да кажем доста ни Твоята благодат, защото тя винаги е необходима за нас, или както е писано, благодат върху благодат, да идва върху Твоето събрание, върху подобни събрания днеска в този град, в цялата ни страна и в целия свят, където се събира Твой чеда. Благославяй ги, ръководи ги, помагай им и пази ги, Господи, от зли човеки, от антихристи, от магиосници и слуги на дявола. Молиме Те да опазиш това събрание и да парализира всяка дейност на сатана, всяка дейност на магиосници, окултисти, сатанисти и лъжехристи, които се подвизават и по църквите и се крият по църквите. Разкривай ги, изобличавай ги, които вършат пакости по църквите и нараняват, както е писано, ония, които Ти не искаш да бъдат наранени. И оскърбяват ония, които Ти не искаш да бъдат оскърбявани, затова Си ни обещал, че ще избиеш магиите от ръцете им и от сърцата им и ще ги притиснеш до стената, за да бъдат наказани, ако на време не се покаят. Но ние четем Твоето Слово, че магиосниците в Ефес се покаяха и изгориха магиосническите си книги. Господи, ето ние се срещнахме с една жена и с един мъж. Жената е магиосница и в момента мъжът е бил и се е покаял. Ние Те молим за тази жена да парализираш дейността и да не лъже хората в България, да не лъже народа с нейните хитрости, с нейните автоматични писания и други лъжи. Моля Те, Господи, такива слуги на дявола да ги изобличаваш и да разкриваш делата им, да не съблазняват, да не нараняват Твоите деца. А ония, които са вече наранени, Те молиме да бъдат изцерени, съвършенно освободени. Господи, дай мир в домовете на християните, дай мир в страната ни. Ето, брата е имал откровение сън, че се подготвят за война. Не знаем каква ще бъде тая война, дали действителна и духовна, но ние трябва да бъдем готови да срещнем атаките на лукавия, защото знаеме, че във всички войни Бог е победител. Затова ние ще бъдем на страната на Бога и знаеме, че Той е победител. И всяка война и всяко оръжие, измислено против църквата, ще бъде смачкано и унищожено. Слава да бъде на името Ти! Халилуя! Слава Тебе, Господи! Днес ще си спомним за Твоите страдания, Спасителю наш. Ти изтърпя страшни страдания на Голгота на кръста и понесе товар, страшен товар от греховете на целия свят. Та всеки, който желае да бъде помилван, да бъде помилван. Ето ние ще се съберем днес, за да си спомним за Твоето страдание на Голгота на кръста и всички ние искаме да бъдем помилвани, очистени, осветени чрез Твоята кръв и оживотворени чрез Твоето тяло. Господи, молиме Те, оживотвори църквата си в България и моля Те, изобличавай всички фалшиви учения, които се промъкват по църквите и изкушават, съблазняват. Твоите чадаи ги отклоняват от пътя, истината и живота, за да се хвалят с човеци. А апостолът казва, никой да не се хвали с човеци.
Защото какво е човека, взимаш диханието му и той се връща в пръста. Господи, молиме Ти за мир по домовете ни, молиме Ти за благословение по домовете ни, молиме Ти, Господи, да привлечеш нашите роднини и благодарим Ти, че Ти ги привличаш един по един, за да наследат вечния живот и да не бъдем сами в небето или както си ни обещал, повярващи, спасищи и целият Ти дом. Господи, молиме Те, опази вярата ни и придай ни вяра, на уния, на които е оскудяла вярата, запали огъня в сърцата ни, огъня на Святия Дух да гори в сърцата ни, в умовете ни, Господи, за да Те следваме и да славим името Ти, да пеем. Господи, сега ни дай и благодат, и за хваление, и за слушане, и за говорене. Господи, молиме Ти за Твоята благодат върху това събрание, поклон на името Ти, Свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. За враговете по църквите един ковчег, а за фалшивите учения туби със светло кафява течност, големи туби. 20 литра. Ще ядат бой. Сега има няколко предложения, така ли? Ами това е положението за магиосниците, нека си знаят, защото те си мислят, че нали, те са и не имат друг, но има, съществуват, ето казвам ви, ние се срещахме с такива хора. Нали, един от тях изповяда, че е бил магиосник и след като е умрел сина му на 30 години и след като дъщеря му сега е болна от рак, той признава и казва, аз съм правил магия, аз съм вършил зло на хората. И моли, да се молиме за него, Господ да му прости. Ето това са реални неща. И изповяда пред нея, аз съм бил магиосник, аз съм магиосник. И съм правил зло на хората и бил в църквата. Горко им на такива, ето резултата. Единият му син на 30 години умира, дъщеря му болна от рак. Това е резултат. Той мисли, че прави зло на християни. А злото се връща на главата. Да се молиме и за него, покая се, вика за милост. Посрещнани малко така враждебно, после много радостен, изпратени там, молете се за нас, молете се. Има три внучки, Господ върши чудеса. Та, нали, присмиват ни се. Ама вие вярвате в магиосници. Ние не вярваме на магиосници, нито вярваме в магиосници. Но вярваме и знаеме какво пише Библията. Ще избие магиите из ръцете им, защото правят да се наскърбяват хора, които аз не искам да се. Да се нараняват хора, които не искам да се. Да се разболяват хора, които аз не искам да се разболяват. Това говори Бог. Те срещу кого върват тия нечестивци? И верно е, донекъде е прав тоя брат Томо покойния. Моля ви се, ако намерите магии, не я пърлите в течаща вода или в огън, защото магията ще се върне на магиосника. И какво ще стане? Ще удари него, децата му, внуците му, а ние не искаме и децата му да страдат, но да се покаят. Да се покаят или да си намерят друго място и да не наскърбяват народа. Така, една страна предложи тук песни. 564. Аз съм доволен. 564. Аз съм доволен.
Вярвате ли, че имаме там горе дом? Отивам да ви приготвя място и ако не беше така, щех да ви кажа. И като ви приготвя място, ще дойда и ще ви взема при мене си да сте там, където съм и аз. И ние го вярваме и това е нашата надежда и нашето упование. Че това ще бъде така, ако опазим вярата до край, ако не се отречем от него. И 701, аз съм чул за града в небето. Да мислиме за небесните неща. Това непрестанно е то с наш живот.
греха, с плътта и Сатана. Аз пък иска го пея обратното, аз с Сатана не мога да се боря.77, тамо не иде на Голгота. 677. Да се изправим за тази.
Пета глава от посланието до Тимотея. Старец, не укорявай, а увещавай го, като да ти е баща, по-младите пък, като да ти са братя. Старите жени като майки, младите като сестри, с всяка чистота. Вдовици почитай, истинските вдовици. Ако ли пък някоя вдовица има деца или внуци, нека те се научат първом да почитат своите домашни и да се отплащат на родителите си, защото това е добро и угодно пред Бога. А която истинска вдовица е останала сама, тя се надява на Бога и пребъдва в моление и молитви денем и нощем. Оная пък, която живее разпуснато, приживее умряла. Наръча им още и това да бъдат безпорочни. Ако някой се не грижи за своите, а особено за домашните си, той се отрекал от вярата и е по-лош от неверник.
За вдовица да се приема жена не по-долу 60 години, водила един мъж, известна с добри дела, ако е деца отхранила, страници пригледала, нозе на свети умивала, ако е на страдалци помагала и всяко добро дело усърдно следвала. А по-млади вдовици не приема и защото кога пренебрегнат Христа, искат да се женят. Те попадат под осъждение, защото са отхвърли първото си обещание. Освен това, бидейки без работа, навикват да ходят от къща в къща и не само са без работа, но са и бъбриви, любопитни и говорят каквото не подобава. И тъй желая, щото по-младите вдовици да се женят, да раждат деца, да въртят къща и да не дават никакъв повод на противника за похула. Защото някои вече се повлякоха по сатаната. Ако някой верен има вярна имат къщата си вдовица да ги преглеждат, да църквата да не се товари и да може да преглежда истинските вдовици. Презвитерите, които добре изпълняват предстоятелната си служба, да се удостояват с двойна почет, най-вече пък ония, които се трудят в слово и поучение. Защото писанието казва: не връзва и устата на вол, който върше, и работникът заслужава своята заплата. Обвинение против презвитер не приема, освен пред двама или трима свидетели. Ония, които съгрешават, изобличава и пред всички, та и другите да имат страх. Заклевам те пред Бога, пред Господа Исуса Христа и пред избраните ангели да спазиш това без предубеждение и да не вършиш нищо по пристрастие. Ръце на никого не възлагай прибързано, нито ставай съучастник на чужди грехове. Пази себе си чист. Не пий вече само вода, но употребявай малко вино поради стомаха си и честите си боледувани. Греховете на едни човеци са явни и ги преварват в съд, а на някои отсетне се явяват. Също и добрите дела са явни, а които не са такива, не могат се утаи. Амин. Така, може да седнете. Това не го ли четат на вторник? Нищо. Старец не укорявай, а увещавай го, като да ти е баща. Вижте какви трябва да бъдем и това иска го. Обаче ние укоряваме старците. Укоряваме старите жени. А трябва да ги имаме като майки, възрастните жени, младите като сестри, с всяка чистота. Да се спреме малко и на вдовиците, защото тук много грешим и много хора страдат точно поради тая причина. Нападат вдовиците, без да си дава сметка, че Бог е защитник на сираците и вдовиците. Също той и са сираците. Нападаме сираци, нападаме вдовици, без да си даваме сметка срещу кого застава. Разбира се за истинските вдовици, за тия, които казва тук какви трябва да бъдат. Вдовицата трябва да имала един мъж, за да я признаят пред Бога за вдовица. Ако имала 2-3 мъже и се женила, разведала 5 пъти, не може да я приеме в църквата за вдовица, за такава, на която да й се помага. Спомнете си, една вдовица имаше, а Ана Фануилова дъщеря, която пише за нея, че е живяла, не помна колко години, 6 или 7 години, 7 години от девството си с мъжа си и след това мъжа е починал и непрестанно служи в храма с пост и молитва. С пост и молитва. Е такава жена наистина е вдовица и тя е пророчица, нали, пророкува какво има да стане с детето Исус. И тук ни предупреждава, че тези, които имат вдовици, роднини, нали, синове, дъщери, внуци и така натак, те да се грижат за тия вдовици и да не се товари църквата.
Ако трябва да се раздава за вдовици и сираци, трябва да се наберат истинските вдовици и истинските сираци. Може да ми се обиди тая сестра, но тя ми се обажда често и казва за нейния внук, че е сирак. Той има жива майка, има жив баща, а тя, той е сираче. Кого сираче? Това е лъжа. Тя ще ми, чуе сега и после ми се обади, че я укорявам. Не може така да се говори. Не може да се говори за той, който има баща и майка, че е сирак. Не може да се говори за жена, която си има мъж, че е вдовица. Не може да се говори така. По отношението ми към по-младите жени, като към сестри, като към сестри, като към братя, и така се наричаме, братя и сестри. Некои чула съм, нали, там, че стана дума, нали, некъде за, къде беше за това евангелистите, и тия там, мисля, че беше в нашия квартал, каза, о, евангелист, о, те се женат, брата и сестри, вика се женат. Нали се наричаме брата и сестри, те се женат. Не се женеме брата и сестри, а братя в Христа Исуса се женат евангелските християни и така трябва да бъде. Защото другото е страшно. Другото е страшно. По-добре е да се ожени невярваш за невярваш, отколкото вярваш за невярваш. Това са два свята. Това са два духа, Христовия дух и духа на Антихриста, и непременно ще има война. Изключение, ако някой каже, аз не съм християнин, но не съм против християните. За такъв Исус казва, че той е бъдещ християнин. Защото който не е против вас, той е за вас. За него има надежда, но много често те се представят за такива и казват, аз си по-своему си вярвам, аз не вярвам в вашата вяра, вашето верю. Не вярвам, но си вярвам по-моему и аз съм вярваш. Ама не си вярваш, щом по-твоему вярваш, а не вярваш по-Божиему. И така, по-надолу апостола казва какво трябва да се прави. Да се грижи за своите и да прави добро, защото оня, който не го прави, е по-лош от неверни. Оня, който не се грижи за своите си, за баща си, за майка си, за баба си, за дядо си, той е по-лош от неверни. Докато имаме време, казва апостола, да вършим добро на всички, а най-вече на своите повярва. Нали? И тук също говори на своите повярва да вършим добро. Така че и те, на уния, които са сираци или вдовици, да им помагат, но преди всичко на своите повярва. Един ден, като четех този стих, си казах, не си прав, апостоле, Павле, не може да вършиме добро преди всичко на своите повяра. На всички съм съгласен, защото ако вършим добро на своите повяра, ние ставаме лицеприятели и отделяме хората на такива и нинакви. Но тогава сънувах апостол Павел, че ми казва, сам ще го разбереш това. Ще го разбереш от опит. И стана така, че помагам на хората, които са невярващи и те ми отговарят на доброто със зло. Помагам на друг невярващ пак със зло. Когато помогна на некои или направя добро на вярващ, той ми е благодарен, благославя ме, моли се за мене. И разбрах, че има голяма разлика между това да помагаш на своите повяра и на ония, които не са свой повяра. Забравят доброто и почва да те хулят и да измислят клевети и лъжи против теб. Това съм го изпитал на гърба си. Освен това,
да правят добро. Какво казва там в Исаия, ли беше? Да, Исаия. Ето ние постим, смиряваме душите си, а ти не видиш. Викаме, ти не чуваш. Ето когато постите, вие изпълнявате собствената си воля. И ето поста, който аз избрах. Раздели хляба си с гладния, скитниците и сирома си заведи от дома си, видиш ти гол, облечи го и от единокръвния си не се крий. И по-натам казва, ако това вършиш, правдата ще, твоята правда ще изгрее като зората. И ти ще викнеш, Господи, и аз ще кажа, ето ме, когато това вършиш, когато правиме добро, това сме призвани. Верно е. Главната задача на църквата е да се спасяват души. Да се спасяват. Но тук, вижте какво вика. На всички човеци да се прави добро, но най-вече е на вярващите. И сега, най-вече на вярващите. Тук идва Божидар и той е с проблеми, не мога да си намери пари за дърва, зимата ще мръзне. Но научих в Варна, че на конференцията на Бени Хим той е раздал пликове, в които е казал, в пликовете, който има желание да даде дарение, да бъдат над 150 долара или 150 евро. По-малки дарения той не приема. 20 души са пуснали по 150 долара и още 20 по 200 евро. И е прибрал това дарение. Ние не приемаме такива дарения. Но ако има такива богати, като тия варненци, ги призоваваме да помогнат на такива, като Божидари, на други, да ги изпитат тук, хора, които нямат дърва. И ако има такива, аз ги призовавам да не се срамуват. Но както той идва и иска пари за дърва, иска за един кубик дърва, мисля, че струва 60 лева или колко е. Но има и нещо друго, че на някои хора съвета им отпуска безплатни помощи за дърва, за огрев. Но те не трябва да имат пари в банката. Ако имат пари в банката спестени, няма да им дадат. Ако има такива, да потърсят тая помощ и да се възползват от нея. Това го говоря, защото знам, че ни слушат от целия свят и може да се намерят хора, които да кажат, айде, пращаме 30 евро, Божидар да си вземе дърва. Но Божидар и латин, тук ли е латин? И те имат проблеми за дърва, но той е латин ми се сърди, обаче той живее близко до гората в Долна Баня и му казвам, ако по едно дърво на месец, когато има дървата, има паднали дървета, които трябва да се очисти гората, защото така гората се задръства и става с храсти и дърветни такива. Една бележка от кмета и ще можеш да си набереш дърва. Но въпреки това, който има това желание, може да му помогне да не седи, да не мръзне, само че не знам дали говори истината. Елегийска за други цели. Довицата трябва да бъде известна с добри дела, ако е деца отхранила. Но ние четохме там в Ефесяните и възпитала, не само отхранила, а и възпитали да бъдат във вярата, да бъдат, нали, святи, почтени, странници, прегледала, нозе на светии, умивала, но това нещо вече не го препоръчваме, защото има такива хитреци, които се промъкват по къщите и карат жените да им мият краката. Имаме един такъв пророк, който ми свидетелства на мене, нали, че е отишъл
в един дом, той пророк, нали? И там в един дом на роби и накара стопанката да му измие краката, но в този момент влиза мъжа и като го почна с едно дърво и го прибил от бой. Не може сега да кара да ти мият краката жените. Макар че има такъв обичай в Божия църква, нали, дома са идвали, аз съм им умил краката, аз съм ходил, на мен съм умил и краката. Това се... Но жени на жени, мъже на мъже. И би следвало тук да бъде поправено така, ако е нозе на светици омила, не на мъже. Ако и на страдалци е помагала и всяко добро дело усърдно е следвала. Защото не знаеме, казва апостол Павел, дали няма да по този начин да приемеме ангели. Помнете си какво направи Авраам, когато дойдоха трима мъже. Той не знае, че това е Господ. Трима мъже и каза, ето сега ще донеса вода да, си измия, да ви измия краката, ще сготва, ще ида да закола, каза на Сара да замеси хляб, да ви посрещнем, да ви нахраним. И се оказа, че той посреща самия Бог. Така и ние понякога може да посрещнем такива ангели, защото заедно с нас понякога върват и ангелите, без да знаеме. Без да знаеме. И когато така са ни приемали, а цял живот ще си спомням как ни приеха в село Колешино. Как ни приеха там, с каква радост. Като дойдохме в селото, ни заведиха при председателя на кооперацията на тамошното ТКЗС на Задругата. И той ни прие, настанини, нахранини и събраха се от селото вярващи хора и казват, брато, айде да дойдеш и в нашата къща, та ангелите да влезат и в нашия дом. И ни от къща на къща ни водеха, помням си, те се занимават с бубарство там, във всяка къща беше пълно с буби, и като посетиме и ни гощават и ни помолят да се помолим и за този дом, другите викат, айде брато и у нас да дойдеш. И от къща на къща ни водят такова гостоприемство, такива хора. И се оказва, че целото село са вярващи. Цялото село. Макар че има там и двама яховисти, има и няколко адвентисти. От това село беше бившия президент на Македония, който загина от самолетна катастрофа. Борис Трайковски. Борис Трайковски. Но интересно, един ден говорихме, аз разказвах това нещо за гостоприемството на тия. Това село всички признаха, че са българи. Вика, ние сме българи, служили сме в България, да има в Горна Джумая, да има в Шумен, да не знам къде. Ние сме си българи. С такава радост ни приеха хората. И един ден с Панталей пиехме кафе в Дружба в едно. И разказвах точно този случай с Колешино. И зад мен един човек се обади и вика, ма ти бил ли си в Колешино? Да, ама аз съм от Колешино. Аз съм от Колешино, аз съм тираджа и сега съм спрел, вика, тук. Случайно ли е това? Не. Ма не е случайно. Защо ви давам този пример? Защото съм го запомнил за цял живот. Когато са ни прие, сега, благодаря на братята в Ахелой. Приеха ни брат Наско, там един човек изповяда, че живота му е бил пропаднал, алкохолик, пияница. Кой, какъв ли грах не съм вършил, каквото има грехове съм ги вършил. Но когато започваме да го... През цялото време плачеше. През цялото време плачеше. Господ го докосна. Повика и съпругата си, тя не иска да дойде.
явно е настроена, че сме някои сектанти, но на другия ден дойде, молихме се и за нея, и тя на другия ден готви, принася, радва се, видя, че не сме такива човеци. Но от друга страна казаха ми във Варна, че по мой адрес се носи във Варна мнението, че съм консерватор. Консерватор. Държа за старите. За Стария Завет, държа точно за Библията, държа. Не приемам тия модерни танци, ма не ги приемам. Не ги приемам, нека ме чуят. Вътре в църквата, 50-та църква в Варна, беше красъци. И чул гласове. Ууу! А какво пише към Ефесяните? Да няма, да не се чува между вас вик. А вика в църквите. Кого да слушам? Апостол Павел или тия модернисти? И може да се крещи да се викават. Нищо, че ме наричат консерватори. Той вика консерва, това Петър Велев, не го слушайте, ако искат да ме слушат. Спомнете си какво казва по-надолу в 25 глава в Второзаконие. Не връзвай устата на вол, който върше, и работникът заслужава своята заплата. Разбира се, тук става въпрос, особено пише по-надолу, за ония, които ви служат с слово и дело. Защо? Защото тия проповедници, пастири, свещеници имат семейства, те имат домове, имат нужди. И какво правиме ние? Какво правиме? Критикуваме и хулиме. Критикуваме и хулиме и негодуваме, че получават заплати. Получават, заслужават си ги. Сега ние с брат Димитър не получаваме заплати, защото си имаме пенсии. Обаче ми се обади една сестра и казва: срам и позор, Народното събрание е гласувало 600 лева, това е 300 лева порцион на кучетата, които са в приютите там за кучета. 300 лева на кучето, а на мене моята пенсия вика 200 лева. Народното събрание гласува 300 лева да се дава на кучето. То е за гледане на това куче, за храна и така нататък в приютите. Какво да правим? Това е България. Това е България. Така. Вола не връзва и защото не му връзва и устата, защото казва апостол Павел, за волове ли се грижи Господ, или за тия, които служат в църквата, които служат да могат да се препитават, да могат да живеят, а и повечето и за Божието дело. Ние ще четеме за следващата глава, за наръчай на богатите този свят, да не мислят високо за себе си, а да богатеят за Бога и да правят това, което когато Господ Исус Христос изпрати апостолите и им каза: болни, церавите, прокажени, очиствайте, бесове изгонвайте, мъртви възкресявайте, Той им каза: не дейте, има ни злато, ни сребро, ни мед в поясите си, ни турба, ни две ризи, ни обуща, ни тояга, защото работникът заслужава своята прехрана и своята заплата. Става дума да нямат по два чифта обувки и по два и така нататък. И затова не бива да роптаеме, затова, че нали, пастирите взимат заплати, свещените взимат заплати и не са, разбира се, това на тяхната съвест.
колко взимат и какво взимат, защото един пастир беше казал на мой приятел, не мога с малко пари. Не мога, апостол Павел казва, мога с малко, мога и с много. И ще стигнем и до там, ако човек има храната и облеклото, да бъде благодарен и да е доволен. И да е доволен. И ето тук нещо, което нали говорихме и във вторник. Излади от пътя. Ония, които се грешават, изобличавай пред всички, та и другите да имат страх. Чувате ли? И сега някои сестри ми се обаждат и казват, ти трябваше да ме изобличиш насаме, както казва апостол Яков. И после да вземеш двама свидетели и да ме изобличиш, и ако не приема, тогава пред цялата църква. А ти направо пред цялата църква. А ето тук, че казва, ония, които се грешават, изобличавай пред всички, та и другите да имат страх. Заклеван те пред Бога, пред Господа Исуса Христа и пред избраните ангели да спазиш това без предубеждение. Без предубеждение. И да не вършиш нищо от пристрастие. Защо той ми е приятел, няма да го изда. Оно не ми е приятел. И приятелът, ако съгрешава в църквата, трябва да бъде изобличен пред всички, за да имат страх. Не пие вече само вино, но употребай на само вода, но употребай малко вино поради стомаха си и честите си боледувания. И тук се говорят едни лъжи, че Бог е създал гроздето, а дявола виното. Нали? Бог създал гроздето, а дявола създал вино. Обаче ще прочетем сега нещо в Библията, да разберем, че Бог е създал вино. И тия, които проповядват, така лъжат. Лъжат. Нали? Така е записано в Псалом 103. Сега ще го намерим, за да разберем, че Бог е създал и гроздето, и виното. И виното весели сърце човека, сърцето на човека, и когато некой е в много мъка и утеснен, дай му една чаша вино, за да забрави мъката. Това е пък в притчи. И сега чета една книга на Подгорски от Баптистската църква и казва: Тимотей, ако пие една чаша вино на обяд, неговата съвест не се осквернява. Но ако някой християнин пие една чаша вино, неговата съвест се осквернява. Защо се осквернява съвестта му? Защо? Иисус Христос направи водата на вино в Кана Галилейска и оскверни съвестта на цялата сватба. Оскверни съвестта на цялата сватба. Това са крайни учения. Аз не ви карам сега да се напиете, защото е възможно и Стайко от това да си е отишъл. Защото аз го видях, вземал, искаше от мене пари, забравял си ключовете, не може да си отвори. И отишъл при ключара и той му казал 20 лева и ще ти отворя апартамент. И помолих там да питат ключарите колко лева взимат за отключене на апартамент. 20 лева, така е. Но веднага след това го видях, че си вземал една бутилка вино и си пие вино. А той взима и някакви лекарства. И тия лекарства с виното му е да са направили нещо. Не знам. Не мога да кажа. Но има хора, които не трябва да пият. Има и такова предупреждение. Царете и свещениците не трябва да пият. Защото ще изкриват съда и може да се грешат пред Бога и да изядат, да си отнесат наказанието. А пък апостол Петър казва, вие сте царе и свещени. Затова, а не да укоряваме някой човек, че е пил една чаша, о, той е пияница, той е пил една чаша вино. Разбирате ли?
Не бива. Не бива. И това трябва, това е осъдителен дум, да се отървеме от него. Е, има и такива случаи, разказаха ми, че един лъже брат поканил там младежите в тех, натурал на масата вино и уиски, изпонапили се малко младежите и после една сестра дойде и ми се оплака. Вика, дъщеря ми, така и така. Казах аз на пастира, той каза ми да си пазят дъщерите, бе, аз няма да им пазят дъщерите. Сега може да ни предложат и отрова да пиеме, сега ние няма да пиеме отровата. Но мисълта ми е тая, че не може да се говори, да се проповядва, който е пил една чаша вино, си оскърнил съвестта. Ако е дал оброк пред Бога, че няма да вкусва спиртно питие, да, тогава ще... Тогава е така. Ама сега ние като пиеме тук от виното по една глътка, оскърняваме ли си съвестта? Трябва да... Да внимаваме какво се говори и какво се проповядва. Греховете на едни човеци са явни. И те предварват на съд. Или както много често брат Димитър казва, има последствия. Пазете се от греха, защото греха има последствия. Ние го извършваме греха и си мислиме, нищо не има. Ето, сгреших, направих това, направих онова и нищо. Ама ще дойде време, когато ще се плаща за този грех. И едни хора плащат тук, на тая земя. А на други ще плащат после, наведнъж. Затова по-добре е тук да плащаме, когато грешим, отколкото да се натрупат греховете и да се събудим в пада. Заедно с Библиите в ръка, и ще събудим пада, защото при Бога няма лицеприятие. Че той е баптист, па он е бил методист, па той е православен или много вярващ. И е много вярващ. Ще се явят на такива хора отпосле. И това е страшно. Това е страшно. И това, което апостола говори на Тимотей, заклевам те пред Бога, пред Господа Исуса Христа и пред избраните ангели, да спазваш тая заповед, да изобличаваш греха пред всички, за да имат страх, повтаря и в 6 глава. Поръчам ти пред Бога, който всичко животвори, и пред Христа Исуса, който за свидетелство доброто изповедаване пред Понтия Пилата, да спазваш заповедта чиста, безукорна, дори до явяването на Господа нашего Исуса Христа. Да спазваш тая заповед. А вие ми се сърдите и казват, не е справа да ме изобличаваш публично. А ето тук спомнете си как изобличаваше Господ Исус Христос. Когато влезна в храма, какво направи Господ Исус Христос? Когато беха се наредили там елита на еврейската религия, елита. Които учеха, какво учеха?
Да го прочетем това. Какво е говорил Господ на тия водачи? Тогава Исус наговори на народа и на учениците си и рече: «На Мойсеевото седалище седнаха книжници и фарисеи. Затова всичко, що ви кажат да пазите, пазете и вършете, а според делата им не постъпвайте, защото те говорят, а не вършат. Връзват бремена тежки и мъчни за носене и ги турят върху плещите на човеците, а сами не искат и с пръст да ги помръднат. И всичките си работи вършат, за да ги видят човеците, разширяват своите хранилища и правят големи полите на дрехите си, превръзки на челата и на ръцете, на които са написани законите, това са хранилища. Обичат първо място на гущавките и предните седалища в синагогите. И поздравите по тържищата и да им казват човеците: „Учителю, учителю“, аз ще добавя: „Пастирю, пастирю“, „Отче, владико“ и така нататък. Обичат ли? А вие не дейте се нарича учители, защото един е вашия учител Христос и всички вие сте братя. В България има много хора, които наричат учителя, учителя и нарушават ето точно тая заповед. И никого на земята не дейте нарича свой отец, защото един е вашия отец, който е на небесата. И наставници не дейте се нарича, защото един е вашия наставниц Христос. Но по-големия между вас да ви бъде слуга, защото който превъзнесе себе си, ще бъде унизен, а който се смири, ще бъде въздигнат. Горко вам, книжници и фарисеи и лицемери, задето затваряте Царството Небесно пред човеците, защото нито вие влизате, нито влизащите пускате да влязат. Горко вам, книжници и фарисеи, лицемерци, задето изпояждате домовете на вдовиците и лицемерно дълго се молите. Затова ще получите по-голямо осъждение. Горко вам, книжници и фарисеи, лицемери, задето обикаляте море и суша, за да добиете един последовател и кога получите това, правите го син на гената дважди, по-достоен от вас. Горко вам, водачи слепи, които казвате, ако някой се закълне в храма, не е нищо, но ако някой се закълне в златото на храма, задължава се. Безумни и слепи, кое наистина стои по-горе, златото или храмът, който освещава златото? Също казвате, ако някой се закълне в жертвеника, не е нищо, но ако някой се закълне в дара, който е върху него, задължава се. Безумни и слепи, кое наистина е по-горе, дарът ли или жертвеника, който освещава дара? И тъй, който се закълне в жертвеника, заклева се в него и във всичко, що е върху него. И който се закълне в храма, кълне се в него и оногова, който го обитава. Който го обитава. Чували сте много пъти от амвоните да се казва: Бог не е тук в Александър Невски, не е на Бачо Киро и не е на Болена Ливада. Е ли? Е! Бог е тук. На всеко място, където двама и трима са събрани в неговото име, той е там. Който го обитава. И който се закълне в небето, кълне се в Божия престол и в оногова, който седи на него. Горко вам, книжници и фарисеи и лицемери, задето давате десятък от гьомуза, копара и кимиона и сте оставили най-важното в закона – правосъдие, милост, вяра. Това трябваше да правите и онова да не оставяте. Водачи слепи, които комара превцеждате, а камилата поглъщате. Горко вам, книжници и фарисеи, лицемери, задето чистите отвън чашата и блюдото, когато вътре са пълни с грабеж и неправда. Слепи фарисеи, но очисти първо извътре чашата и блюдото, за да станат чисти отвън. Горко вам, книжници и фарисеи, лицемери, задето се оприличавате на варосани гробници,
които отвън се виждат хубави, а вътре са пълни с мъртвешки кости и всяка нечистота. Тъй ви отвън се показвате на човеците праведни, а извътре сте пълни с лицемерие и беззаконие. Горко вам книжници и фарисеи лицемери, задето зидате гробници на пророците, украсявате паметниците на праведниците и казвате да бяхме в дните на нашите бащи, не щяхме да станем техни съучастници, а проливате кръвта на пророците. С това сами против себе си свидетелствате, че сте синове на ония, които са избили пророците. Да допълнете проче и вие мярат на бащите змии, розбие хидини. Как ще избегнете осъждението за вгена? Затова ето аз пращам при вас пророци и мъдреци и книжници, едни ще убиете и разпнете, а други ще бичувате в синагогите си и ще ги изгонвате от град в град. За да падне върху ви всичката кръв праведна, пролята на земята от кръвта на праведния Авел до кръвта на Захария, син Варахин, когато убихте между храма и жертвеника. Истина ми казвам, всичко това ще падне върху този род. Иерусалиме, Иерусалиме, който избиваш пророците и с камъни убиваш пратените при тебе, колко пъти съм искал да събера чедата ти, както кокошка събира пилците си под крилете и не рачихте. Ето, оставя се вам домът ви пуст. Защото казвам ви, няма да ме видите от сега нататък, докъде не кажете благословен идещия в име Господне. Да, ама ще ми каже, Той е Господ. Той е Господ, Той може да изобличава. Той може да изобличава. И това негово пророчество се изпълни. Кръвта, праведната кръв от Авел до Захария, паднавах в Иерусалим и в юдейската война загинаха 1 100 000, които не пожелаха да се покаят. Между тях беха и тия, които се правеха на праведници. Които се правеха на праведници и на светци. Затова не се сърдете, ако някой ви изобличава, а по-добре помислете, не е ли прав той с тия изобличения. А също и добрите дела не могат да се укрият, казва апостол. Не могат. Едни дела се правят явно, за да получат награда. Хората тук на тая земя искат да им се каже благодаря. Или най-малкото да им изръкопляскат. И когато им изръкопляскат, те вече са си получили награда и повече няма какво да търсят. Наградата си я получиха. А другите правят делата тайно, и техните дела ще се явят в онния ден, когато Господ ще каже: ела, верни ми рабе, на малко си бил верен, над много ще те поставя. Така че нека бъдем от тия, които се смиряваме и които вършим и делата си, и поста си, и молитвата си, всичко това да го вършиме, така че да може Господ да се прослави, а и ние да получиме от Него благословение. Ако сега ще се молиме, ако има някой преди това, кажи, Стра. Специално да внеса яснота за този Божидар. Той, да го виждате, да идва тук на църква, седи отвън, за да иска пари само. А да влиза в църква, да идва на служение, не. Неговата майка, нали, почина. Да. И той си е дал къщата под найем, има хора там. И взима найем. Там от тая къща. А от тая стая взима найем? Не, тя не е една стая, но там има двама човека, нали? Къщичка е много малка, но има две стаи, имам зрена. И той си взима найем от там. Отделно от две седмици, аз със страта на майка му, знам, че жена му и дъщеря му са във Франция. Те имат роднини там във Франция и те са заминали там във Франция. И грозда ли ще бъдат, какво ли ще правят и за какво са отишли. Така че той не е без доходи.
Той не е бездоходен. Съвсем бездоходен. Да, а той злоупотребява тук с нас. И аз ви казвам, ако ще да имаме една стая пълна с пари, аз не бъде да няма да дам. Няма да му дам. Аз не обичам хора, които лъжат. Сега той казва, че във Франция имал роднина, които му предлагали да му направят операция. С дъщеря му в момента от 2-3 седмици са там. И какво плачат? Аз пак мога да разбера. Какво е? Съпление, има ли на си? Пари? Да, кажи брат. За силата само да уточним нещо, да не се смущава духът ми. Понеже пише там, че преди за изобличението, че не приемай обвинение срещу презвитер, освен двама или трима свидетели. Свидетели. Това изобличение дали важи и за презвитерите? Кои? Защото Пет пише за презвитерите, че презвитер не трябва да се приема. Примерно, не трябва да обвиняваме тук, поне двама или трима трябва да се застане да обвиняваме, Господ опази, да не е така. Двама или трима трябва да се. И след това веднага казва... Не, вижте. Не се отнася. Това е, не се отнася. Това е когато сте двама души и един говори, идва при тебе и ти говори против мен. Така. Нали? И трябва то... двамата да дойдем при тебе. Не да дойдете. Ако сте трима души, пред двама свидетели и той ме обвинява, нали мен, и казва той е такъв, нали тогава можеш да го кажеш, защото ще има двама свидетели. По време на страшния съд тия свидетели ще кажат: ти обвини Петър Велев това и това и това. Не съм обвинен, ама те двамата ще кажат. Обвини. Да. Разбрали ме? Да. За има двама свидетели, когато става въпрос за такива неща. И да. Другото ме смущава една дума. Там е пише, тук пише заклевам те. Това е много така. Еми заклевам, така е писал. А там в другия превод пише заръчам ти малко по-слабо. Е, но аз не взимам страна. Това ще го проверим, не се притеснявай, ще видим как е гръцкият превод, дали е заклевам те. Да изобличаваш публично, за да има страх. Да. Това е, може би след като два пъти, три пъти му е казано на саме и вече това е третия път, може би. Изобличаваш го публично, за да има страх, защото ето като не се изобличават хората, вършат си какво си искат и църквата се превръща в пазар. Нали? И сега ние предупреждаваме, обаче нямаме право, понеже имаме Господна вечера и ме питат по този въпрос, нали? Аз имам откровение за себе си и го казвам. Блудници и прелюбодеи да не участват в Господната трапеза, които вършат сега блудство и прелюбодейство. Обаче те си идват, тук ние не знаем, аз отде да знам кой блудство, кой прелюбодей. И ние не можем да забратим на никого. Обаче апостол Павел казва, които го правят, ядат и пият своето осъждение. Те сами си ядат своето, но ние на никого не можем да забраним и така няма да участваме. Не може да забраним. Нали, освен ако некой е похулил, нали, Святия Дух или тук хули Бога, на такъв може да му кажем. Обаче, всеки да изпитва себе си, така казва. Всеки да изпитва себе си дали има вяра. И всеки ще се отговаря сам за себе си. Но аз като откровение имам и ви го казвам. Оние, които блудстват и прелюбодействат и дойдат при вас, да не предупреждавай ги да не взимат, защото взимат своето осъждение. И аз знам, че миналата служба имаш тук двама, един, който той изповяда, после, че си живее с тази чужда жена и участваха. И сега е много зле. И пищи, и са го нападнали бесовете. Ами ще пищи, защото не знае какво върши. А затова ние трябва да предупреждаваме. Да предупреждаваме. Ти живееш, марсуваш с чужда жена, идваш тук и взимаш Господна трапеза. Ами ще изядеш шамара. Защо? Защото разрушаваш едно семейството. Оскверняваш брачно легло. Защото казва, брачното легло е свято. И никой да не върши, да не обрежда брата си, казва в това отношение. Ама ние не можем да ви изпитваме тук на вратата, ти върши ли това или върши това. Всеки сам ще си прецени. Можеш ли да участваш, не можеш. Ако не си, сега казвам това, защото много хора на времето, когато беше брат Петър тук,
Некои хора се разболяха. И аз се моля, защо Господи? Поне да беха измили телата си с чиста вода, преди да докоснат кръвта и тялото. Поне да беха измили телата. И тук станаха некои сестри, казват, ама ние сме на работа и от работа право идваме, как да се миеме? Ми вие не си давате сметка към какво пристъпвате. Към какво пристъпвате? Един свещеник там е казал в една църква, давате ли си сметка към какво пристъпвате? Или мислите, че това е попара тук? И всеки може каквото ще да прави да взима. Ама после има последствия, казва брат Куличев. Има последствия. И затова ви предупреждавам. Същото е с когато жените са неразположени. И там в конгрешаните и кай сигурно. Това са бабини деветинини, това са глупости. Ама глупости има после пищите, че сте болни. И болестите ми идват точно от тия неща, защото не различавате святото от несвятото. В Новия Завет нема свято несвято, така ли? Нема ли? И в Новия Завет и Стария Завет святото си е свято. И нечистото е нечисто. Ама в Новия Завет можеш да ядем и измий гущери. Абе аз ще, като се помолите, Бог ги освещавам. Ама може ли се опечете сега една котка, едно куче да го изядете? Нали нема да го изядете? Ами Господ ви е дал разум. Ама ние не знаеме. Знаете, брат Димитър каза, всеки човек знае, аз го запомних, когато каза. Защо? Защото Адам и Ева вкусиха от плода за познаване добро и зло. И всички потомци, всички човеци знаят кога вършат едно зло и кога вършат добре. Ама аз не знаех. Не знаеш ли? Не знаеш и се прави, че не знаеш. Затова не ви плаша сега. Нали, ни църкви казват, ако не говориш език, не може. Другите казват, ако говориш език, не може. Нали, там Иван Вълков, ако некой говори език, не му дават Господ на трапеза, защото той е еретик или някакъв, не знам какъв. И после неговите хора пищат, идва тук от Иван Вълков да се молим за тях. Защото са обладали. Защо? Защото не правят разлик. Кажи, брат Христо, друго нещо. Последно, като четеше за книжите фарисеите Горковам, Горковам, си спомних в миналия месец, септември, съвсем скоро, има една проповед, но не съм я прочел на папата, озаглавена така. Колко е грозно един свещеник да се прави на принц. Е, това са тия какви веха там. Ами грозно е. И свещеник, па и пастир, да и къв ще да е, да се прави на... Обаче от другата страна трябва да кажем истината, че какво говори Божието Слово? А които го приеха, какво им се даде право? Да се наречат Божи чада. И точно тук пак е произволно то смирение. Да се правиме на много смирение и на много големи грешни. Да се правиме на смирение. Ама нема нужда да се правиме на смирение. Бъдете си естествени такива, каквито сте. И Господ ни вижда и знае. Но всяка гордост ще бъде унижена. Така пише. Всички, които се смиряват, ще бъдат въздигнати. Които се величават и се издигат, ще бъдат смирени. Господ ще ги смири. Кажи латине. Брат Петре, нека цялата църква да ми прости, Бог да ми прости, обаче чувствам, че изобщо не ми върви в живота на мен. Не ти върви? Абсолютно. Ама ти си се отричал от Исус, е тук на стълбите. Ти каза, аз не признавам вашата вяра, мен не ме интересува вашата вяра. Помниш, е там на стълбите извик. Да. А знаеш ли какво казва Исус? Който се отрече от мене, и аз ще се отрече от него. И нема да го изповядам пред Отца и неговите ангели. И ангелите спират да ти помагат. Ти трябва да се покажеш за тия думи, които ги изгърме тук. А аз се отричам от вашата вяра, не признавам вашата вяра, не е истинска вяра. И така. И ти знаеш, един куп приказки изговори. Защо? Защото некои не ти даде нещо, където искаш и там. Ако искаш, ще ти даде. Ако иска, не можеш да задължиш хората да ти дават, нали, като те виждат здрав, прав, ти имаш... Еми ще се молим за тебе, ама ти трябва да внимаваш какво говориш. Еми също направи долу за Иво, ти дал 100 лева,
И ти пред цялата църква, ти ли бе, ти ми даде 100 лева, ама и ти ще станеш като мен. Какво направи с тия? Искаш да го унижи, че той е будала и ти е дал 100 лева. Това ли искаш да кажеш? Че Иво се е смирил се на тебе и ти е дал 100 лева, за ядене да имаш, си купиш дърва или нещо друго, а ти го унижаваш пред църквата и га, ти ли бе, ти ми даде 100 лева. Защо го каза ти? И после го кълнеш. И го кълнеш и викаш, и ти ще станеш като мен и е така ще просиш. Нема да проси Иво, защото Иво уповава на Бога и се смирява и служи на Бога. А ще проси она, който не слуша Божието Слово, защото има обещание, което казва, млад бях и остарях и не видях праведен човек да проси. Праведен човек да проси. Нито потомството му да проси хляб. Не само той, а и потомството му да не проси хляб. Праведен човек. Господ се грижи за праведни. И затова свести се, опомни се, покай се, ще се молиме за тебе и се смири и спри. Спри с тия номера. Спри с тия номера, защото си вредиш на себе. Ето, на себе си. Аз ви казвам, бехме в едно село там. Човека казва, че е бил магиосник. И какво става? Сина му умира на 30 години. Дъщеря му е болна от рак. Ето е резултата, за което е брат Димитър. Последствията. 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 Не може сега. Свикнали са, наредат се там. Пред това брат Петре, във Варна там се нареди 5-6 души. Бог да ги благослови ромите. И аз имах по много стотинки в мен и на всеки поснах, на които беха се нареди от всичките и поснах стотинките. И отидах на страни и те идват пак при мен. Айде пак скоби. Чакаме, нали ви дадох? Е, ама ти даваш, у ние не дават. Редното е това, което пише в Библията. Който ти проси, дай. Но бъдете прозорливи. Какво дават? Къде дават? На какво? Какво направихме ние с Божидар? Дадохме му 6000 лева сме дали. Да си направи операция. И сега боли го. Еми защо го боли? Еми защото не злоупотреби с тия пари. Злоупотреби. 2000 даде за първата операция и събрахме 4000. Дадоха хората от чужбина пари, пратиха да си направи операцията. Той не си направи операцията, сега го боли. Еми, какво сме сега? Да даваме още, още, още. Еми, хората не дават. Една сестра от Чехия си продаде колата и му прати парите тук да си направи операцията. Той си направи там. Нека си направи, нека търгува. Будка некаква да работи, да търгува. Ама злоупотребяват, това е. И сега, аз му не имам вече доверие. Той може да ми говори какво си иска. Нали, един път ме излагал, един път е излагал църквата, какво да правим? Добре. Сега може латин ти отиде, ще ми се сърди. Сега казва му да си набере дърва там. Дървата, гората е до дома му. Немам брадва, вика. Нема брадва. Добре, ще ти купим една брадва да си намираш. Но не мога да се занимаваме повече с тия номера. Гората има толкова шипани, който се търсят. Сърдат се, не сърдат се, това е положението. Ние му прощаваме и Господ да му прости, но чакаме да се промени. Мили брати и сестри, да се помолим за моето здраве физическо и психическо. На Тебе разчитам, Господи, да изчистиш моя дом от всичко нечисто. Моля те, Боже, да
освободиш сина ми и да започне работа. Моля те за финансово благословение. Амин. Сега, очистете домовете си пълни с окултна и друга литература и викате Господ да ми покаже. Господ да ми покаже. Ами погледни се и там библиотеката и като видиш, казвам това, отиваме в един дом. Те ни слушат, нали, по интернет. Брат Петре, всичко сме изчистили. И дай да видим, и като погледнахме и дам брауни, не знам кои е там в библиотека. Ма какво сте изчистили, бе? Нищо не сте изчистили. Жали ме за тия. А спомнете си магиосниците в Ефес. Донесоха магиосническите книги и ги изгориха пред краката на апостоли. А тия сега за една книга ги им е жал хората. Еми, не се получава. Моли ми си, нема резултат. Защо нема? Еми, по тая причина. И сега, Господи, очисти дума. Еми, очисти го, де. Пащай се и очисти дума си. Да се помолим за семейството на Светлана. Всичките и близки, които не са повярвали, Бог да ги обърне към себе си, да се покаят. Амин, дай Боже. Виолета, Ренета, Благовеста и Лазар за покаяние и освобождение от цигарите. Амин. Господ да им помогне, защото сами не могат. Господи, моля те и цели болната ми глава и сърцето ми и тялото ми. Амин. Брати и сестри, моля да се помолите за очите ми и щитовидната жлеза, Бог да ми изцери по Неговата милост. Амин, сестра Мери. Брати и сестри, да се помолим за сестра Здравка, Бог да й даде здраве и сили, да помага на дъщеря си Яна и внуците й. Да се помолим за Яна, Бог да й даде по милост, здравословен, пълноценен живот, за да може да си отгледа децата. Тя има 4 деца. Брати и сестри, да се помолим за синовете ми Димитър и Иван и за техните семейства и за внуците им Марина и Пламен, децата на починалия ми син Радослав, за здраве, успехи и победи и за силна вяра. Амин. Господи Исусе, моля те, дай здраве на свещеник Стефан. Оздрави бъбреците и сърцето му. Моля те, подкрепи го във всичките му начинания. Амин. Ето ще се молим и за православни свещеници. Брате и сестри, молете се за Георги. Господ да го вразуми и върне от лошия път. За Павел и Георги за освобождение, сестра в Господа. Амин. Ето, вярвайте, знаете, че ангел беше освободен от хазарта, да се молим и за Георги и за Кирил, също да ги освободи Господ. Да се молим отново за Йосиф, за изцеление от Израел на Хилда брати. За сестра Юлия за защита, Господ ти изцели от дископатия, но тя е сама там в това село. За Здравка и Яна прочетахме го. За сестра Елия, съвършено изцеление на щитовидната жлеза и сина и Тодор, вирусно ли ме? Да се молим за това детенце Тодор да бъде изцерено. Да се молим за Димчо и Красимир. Димчо е настинал много сериозно. Ами, кара с отворен прозорец, духа го, на духа го. Да се молим за Сандра и Саша, тук са. Да се молим за сестра Василка от Бургас, болна от рак на дебелото черво. За Мариан в Ахелой, много по-добре е, да се молим за неговото пълно изцерение. За сестра Цецка и за Николай, ето ги тук.
Сестра Марта и Николай влизат в болница във вторник да се молиме, тя нещо е прочела от Дерек Принс, ако някой не ме обича, вика да не се моли за мен. И аз го казвам, ако вие не обичате сестра Марта, не се молете за нея. Но аз не мога да си представя как един човек ще мрази друг и ще се моли за нея. С омраза. Да се молим за Захари, за спасение и церение, за Любослав, за освобождение, за Пламена, за изцеление, за Драган, рак на дебелото черво, за Петя и церение на очите и коляното, за Роси Ганева, за мир в душата й, за Филип, Ели и Бойка, за работа, за брат Иво, за съвършено изцеление и за баща му Валентин. Да се молиме за свещеник, още един свещеник, Димитър в САЩ, за укрепване на здравето му. Да се молиме за Анелия. Как е Анелия? Добре. Добре, слава на Бога. Да се молиме за Добринка. Имаш ли информация за Добринка? Не, нямаш. Последно, което разговарях с майката, че е будно детето. Не, вече извадили се от медикаментозната кома. Вече събуден. Е контакт. Е контакт. Да се молиме за Петка от Добрич, за мир, за изцеление очите на внучето и 5 годишното и внуче. Но какво да правим? Майката и бащата не са венчани, не са подписали. Е така, раждат деца, които след това ние се молим. Какво пише в словото? До 10-то коляно. До 10-то коляно сина на блудницата да не влиза в Божието общество. Толкова е строго. Те си е така, еми, какво да правим? И се карат, за да настане мир, защото тя настоява, майката настоява, бе. Бе, подпишете, бе, бе, ти ще ни кажеш. Еми. Да се молим и за Калинка от Бургас, за съпруга и за дъщеря. Дъщеря има проблем. Мъжът е добър човек. Разбира я, не я притеснява, но свекървата се занимава с магии. Магиосница и гледачка, врачка с автоматично писане. Отиваш при нея, тя взима химикала, какво искаш, еми дали ще се ожена и почва да пише химикала, ще се ожениш, дай 100 лева и готово. И народът търчи и казвам това, нека ми се сърда това, че дойде един брат от дома и вика, брат Петре, ходих при една пророчица в Стара Загора, вика, аз съм решил, вика, да се развеждам с жена ми и да съм жена за комшийката. Тя живее на същия етаж. Ме как си зарязваш жена ти, бе, ти си вярваш и тя е вярваща, бе, деца имате, бе, син хубав имате, къде си тръгнал, бе? Не, не, ходих, вика, при тая пророчица ви. И тая пророчица, я питам, да се оженя, да напусна ли жена си и да се оженя за комшийката? Тя казала, айде да се помолим. Молихме се и тя казва, Исус Христос ми каза, сега ще питам Бог Отец и каквото каже Той това. И отиде в другата стая да се моли, върна се и казва, Бог Отец е казал на Исус Христос, развеждай се и се жени за. Може ли това да го каже Бог Отец? Ама каква, каква вярваща е тая жена? Виждате и какви хора има по църкви. Пророчица. Лъже пророчица. И защо да говориме на тихо, да й го кажеме насаме? От амвоните трябва да се изобличават такива. Лъже пророци. И той я послуша. И след това пак се събраха, ама нали си разбиха мира. Да се молиме за сестра Ивелина, която е с рак на лявото бедро. Брати и сестри, много голямо
образование, буцин е толкова е бедрото, нали, само там където е рака. Тя е имала същото образование на десния крак, аз имах едно видение, че на десния крак едни бели обувки, едната обувка е скъсана, явно са и правили магия за смърт. Правят това нещо, обаче кога ще ни фане магията? Аз съм го казвал много пъти, сега го казвам. Ако една жена отиде при семеен мъж и жената на този мъж научи за тая жена, че мъжа изневерява и отиде при магиосник и той направи магия за смърт, магията ще я стигне. Ще я стигне, запомнете го това. Тогава ще я стигне и обратното. Сега тук идва един брат, нали, той сега живее с някаква жена, тя е женена и той мъж като научи и отиде при един магиосник да направи магия срещу него, за смърт магията ще го удари. Защо? Защото завираш там в едно семейство. Какво правиш там? И удара е сигурен. И се питаш, оле, откъде ми дойде? Ма нали Бог е любов? Еми даде точно, защото Бог е любов и той пази семейството. Пази семействата и удар плесници на ония, които се навират там, където не им е работа. Да се молиме за Йонка, има възпалене на седалищният нерв, много я боли, не може да седи, не може да спи, ужас. Да се молиме Господ да й даде спасително покаяние, да разбере защо я боли. Защото тя не иска да ме чуе. Аз когато и говоря, тя ме пресичаме и пердаши. И така са повече от вас. И ти си същата, отдете прекъсвам, ти си говориш. Други, искам да ви кажа, вие не ми давате думата. Вие знаете много. Казвам го, за да знаете. Коксартроза, седалищни нерви, това е резултат на блудство и на прелюбодейство. Това е резултата. Вие трябва да изповядате греховете си, да признаете, че сте вършили тия неща, да се молиме за вас за очистване и освобождаване и няма да имате проблеми. Да не говоря сега, да споменавам имена, но вие знаете. Една сестра, я попитах тук, изневерявала ли се на мъжа си? Да. И веднага Господ я освободи. Да, една дума. А като бе, не, не съм. Е, тогава няма и церене. И затова като пристъпваме сега към чашата и към тялото Христово и сме вършили тия работи, кайте се и викайте за милост. Милост, Господи! Защото ако хитрувате, ще се получи същата история. Ядете и пиете своето осъждение. Ядете и пиете своето осъждение. Да не говорим пак за други грехове, които като ги питаме, се фащаме за главата. Какви грехове са вършени? Нали, един дякон тук срещнахме там във Варна, дойде натоварен, обладан. И като прощнахме за това, прави ли си прави? Това и това и това. Ма къде си ти, бе, човек? Къде си, бе? Това са содомски грехове. И сега са го нападнали бесовете. Нападнали са го бесовете и той си чуди какво да прави. Изповяда ги, молихме се, усетихме присъствие и помазание и се надявам, че е освободен. Ама трябва да си признае. Трябва да си признае. Така, друг има ли който? Кажи, брат Христо. Седемте области. Има ли нещо подобрение? За мен е след това. Първо, да благодарим на Бога, че независимо от той се разгледих малко на годината, пролетта се върви да има зеленчуци, да има плодове. Въпреки всичко, че аз нямам, обаче пазара е пълен. Благодарим на Бога за това, което е. И жито има, смуталовиха, че много и мало, не знам какво ще, а пък хляба задържаха. Няма да е мармор. Извинявам се. Благодарим на Бога за това, което дава. И за това, това казано ми е, чета го, който иска го приеме. Ще продължаваш да представяш Бога Силов. За покаяние на народа ни. За освобождение от духа на Христи, на Антихриста, на страната и народа. За освобождение и защита на сиромаси, довици, сираци, немоти, безработни, неправдани, малоимотни, от грабители, угнетители, притеснители, насилници, лъци, мамници, мошеници, кръци,
разбойници, убийци, оскърнители и всякакви други зли, лукави и нечестиви човеци. Цар Давид се моли по едно време, трябва да изваря този псалом. Упази ме, освободи ме от нечестиви човеци. Цар Давид се моли, а пък аз как да не се моля. Идвам до мен. Брат ми имал сън преди време, да, че съня 3 часа само казвам. Няма оросяване, нали така? Няма оросяване на крака, даже на ръце. За мен. След това си пъхам главата в урна, това не го знае кое, и след това ти казваш така. Много си чувствител. Демек аз го приемам, съм глезен малко, че, че ме, викам като ме боли, а пък не мога понасам като ме боли. Това е. Да се молим за, за това изострено здравословно състояние, иначе ти се несе проблема, Господ, когато е така си изостри, да го представя, той е верен да го реши. Да допълна. За свещеник Димитър ми пише, че освен той, сега съпругата му е получила някакъв лек инсулт с повръщане на работа. И каза, ако искате, ако искате, се молете. А ще молим и... И брат Сашо се обади, Горен Оряховец, той от нощ на смене, да, за него и има, продължава борбата в семейство, семейни проблеми. Вижте се, аз той се обади, има... Искам да говоря нещо много важно с теб. Викам, не мога, защото сега говоря с човек от Америка. По скайп. Обади се по-късно. Обади ми се късно към 10:30. Кажи, викам, това е важен проблем. Ами искам, вика, майка ми да ми прехвърли апартамента на мене, да се молиме да се съгласи. Ма, нема да се молиме за такива работи. Нема да се молиме. Знаете тук Стоян какво направи? Препърли апартамента на големия син. Той се ожени и жена му я изгони. И тя отиде при малкия син. И той казал, еми, кво да те правя, майка си, ми ще те гледам. Ама вика, ме е срам. Не може да сега майка му да препърли апартамента на Сашо и да лиши другия му брат. Еми, не може. Това не е наша работа. Не се бъркайте в чужди работи. Не се бъркайте. Трябва да се помират, те да се разберат. Братци с майка си, да седнат, да поговорят. Ние да се молиме, нали майка му да се съгласи. Не мога да се моля за такова нещо. И няма да се моля. Ще се моля да настане мир в дома им. Но такова нещо много е важно. Ми важно е, ама аз го разбирам, защото той прави подобрения там. Нали, работи, ремонтира, прави всичко, той го прави и утре тя може да каже на брат му да. Еми нищо, какво като ще отиде брат, на брат ти. На времето моят дядо е бил бакалин и дошъл в София за стока и оставил брат си там на, на магазина, бакалница. Обаче брат му сутринта баба ми като става, вижда една такава дира, бяла, от бакалницата до вратата на брат му. Захар, чувала е бил пробит и захарта от там до това. И тя видя дядо ми и вика, виж бе, виж какво е направил брат ти бе. Той се усмихна и каза, е па, захарта ще ядат децата на брат ми. Какво толкова? Децата на брат ми ще ядат захарта. Какво толкова се притесняваш? Така че, какво ще стане? Ще отидат при племениците. Обаче, това не от всеки го има това разбиране. Еми за братя, сестри се делат, разправят се, вярващи хора за ними, за имоти и се скарат и не могат да се гледат. Не можем да станеме нито на страната на Сашо, нито на страната на брат му, защото е опасно. Който се... 7 неща мрази Господ и най-това, което мрази, он е който се е раздори между братя. И аз сега да се е раздори между него и брат му. Няма да стане, той ще ми се сърди. Ама това е положението. Не мога да се налагам на майка му и да Господ да го молим и да насили майка му да му препиша на него апартамента. Не може. Не може да се бъркаме там. Защото съдиите, които са специалисти в тая област, допускат грешки.
а ние не сме специалисти и може да сгрешим. Ще се молиме за него, за майка му, за брат му, за снаха му, за племеници, Бог да ги благослови, да познаят Бога, да спасат душите им. Това, това ще го правим от сърце. Но за тия имоти не ме карате да се моля. Добре, друг, ако има някой да свидетел, стопа, тогава. Ако нема, Маре, заповяди. Искам да предложа една нужда. Утре на Солунска ще има едно събрание, за да се избира втори пастир. Какво да се? Втори пастир. Нос пастир. Втори пастир. Втори, а, втори. И виждам там има разни разцепления, мои, твои, наши, ваши, така нататък. Нека да бъде Божия избор. Бог знае как да избере човека по сърцето. Ама той ще бъде Божия избор, сигурно. Защото има са, опитват да. Се, негде нещо си. То ще бъде Божия избор, защото те иначе... Нека бъде най-подходящия, ама някой път ние мислиме, че това, дето ние сме го избрали, е най-подходящия, ама той може да е... Да бъде Божията воля. А, това е друго. Това е. Да бъде Божията воля за всяка църква, да се... Защото е от голямо значение, нали, кой ще бъде и дали ще отговаря той. Ние знаеме каква война беше с брат Димитър, като беше нали, покойния пастир. Каква война беше? Полиция, милиция тогава. Униформени, цивилни. Мен ме извикаха там Румен Николов. Отутре твоя пастир се казва така и така. Викам, не може да ми бъде. Защо? Не отговаря на условията. Какви условия? В Първо Тимотея пише какви трябва да бъдат. Мъж на една жена, че той да няма 100 жени, ама пише каква да е жената. Неразведена, неопоручена. А тя е разведена. Разведена, неразведена, няма къде да я търсиме сега неразведена, тя, той ще бъде. И стана бъркотия в църквата, разделиха се на две, едните на едно место, другите на други. Пастира се разболее и си отида. Не може. Не може да се налага. Сега няма налагане, Господ да им даде мъдрост. Сега по избора на пастирите ще ви кажа това, нека ви се сърди брата, който остана за него така, но аз сънувах сън да отида в една църква и да кажа: молите се Господ да даде дарба на изцеление на вашия пастир и постите цели години наред. Такава дарба няма да му дам. Ако искате да бъдете изцерявани, изповядвайте един други му греховете си и молете се един за друг, за да бъдете изцерени. Но пастира ме прекъсна и каза: брат Петре, това, че ние постим, не е грех. Това, че се молим, също не е грех. А ние няма да си изповядаме греховете, защото православните се изповядват греховете. Обаче аз казах, апостол Яков, в пета глава пише и тъй, изповядвайте греховете си и молете се един за друг, за да оздравеете. Апостол Яков не е бил православен, ни той католик, нали той е апостол Христов. Ние ще продължим да се молиме и няма да се съобразим с твоето откровение. И тогава сънувах сън. За тия думи го свалям от амвона. Бог не се церемони, че го не еди който. И срещам един брат, неговия там баджанак, и каза: ти си казал, че баджанака ми ще слезе от амвона. Викам, ако аз съм казал, може да слезе, може да не слезе. Но брат ми, ако Бог е казал, ще слезне, той вика, няма да слезне. И наскоро беше там избора и народа гласува 50 за, 94 против. И той слезна. Ето, Бог като каже, ще слезе. Ще слезе. Това е положението. И ние ги казваме, тия ето сега четаха. Тия неща трябва да се казват пред цялата църква. Да не се налагат, да не си въобразяват, сега ще ида в полиция, да там ще ме уредят. И като те уредят, и като се разболееш, и като заминеш, каква полза? Каква полза, че си станал пастир? Не, тук е брат Количев, ще ви каже. Идва един пастир от Баптистката църква, аз на тебе ще ти взема апартамента. Аз ще ти взема апартамента. Защо бе?
Защото ти си казал, че аз съм лъжепастир. Еми добре, щом ще ми вземеш апартамента, ела сега в другата стая с брат Количев и с сестра му и с още една сестра, те са свидетели. Сега ще закълна Божието име и ще те попитам. Ти и служител ли си на Държавна сигурност? И той вика, еми аз понеже имам големо желание да стана пастир и те ме умотаха и ме уплетоха. Еми като се те уплели, къде си тръгнал да ми взимаш апартамента, бе? Къде си тръгнал да ми взимаш апартамента? И кво като го уплетоха, служиха го пастир и той се разбора и той си замир. И кво като стана пастир? Така че, нека Господ да даде това, което Той го е избрал. Той да стъпи на Бога. Той, който е помазаник, а не одобрен от Държавна сигурност. Така ще се молиме. Нали, казвам ви тия примери, защото Бог знае всичко, Той вижда всичко. И Той като каже нещо, то става. Той да стане, ще стане. Той да говори. Ма нема, ние ще пречеме на него, нема да е. Ма нема, той ще бъде. Бог като каже, нищо не може да се промени. И затова не да се молиме за Иван или Драган да стане, а както сестра Мария казва, който от Бога е избран, той да стъпи на Бога. Добре, други нужди на сестра. Сестра Красимира от Левски Г, квартал Слобода. Къде? Ле, какво сте? Да, за Краси знам какво е. Ами тя моли да се молим за нея. Състоянието болна. Е същото, много е зле. Краката. Сърце, сърцето и не е добре. Костите, нисък имоглобин, анемия, не може да ходи. Добре. Ще се молиме. Ще молиме сега за Анита е между нас. Тя има един куп проблеми. Кажи, сестра Вики. Да се помолим за сестрата на Светло там във Варна, където сте се видяли. Тя е с 20% видимост на очите. Предстои операция, но да се молим Господ да изцели, ако е неговата воля. Ами добре. Тя се казва Тони Динкова. А, това е... На Светло там във Варна сте се видяли, са къде сте говорили. На... Това момиче, майката, така ли? Не. Не, друга. На Светло, където си видя на китара. На Светло коя? Във Варна, където сте се видели. Така, със Светло си видях. Неговата сестра. А, неговата сестра, да. Аз я познавам. Еми да, за нея да се молим. Да има проблеми с очите. Да. Предстои операция на двете очи. 20% на двете очи. О, добре, добре, непременно. Ще се молим. Тя се моли и тя, не? Добре, ще се молим. А, кажи, Саш. Аз искам да благодаря на Господ. Това, че преди няколко дена с децата се качихме в седмицата в трамвая от Мол България и аз се качих пред последната врата, децата се качиха на последната и се качиха трима работници от чистота, двама мъже и една жена. И аз нали забелязах, че те така застанаха при децата. Просто седнах не напред на седалката, така настрани да гледам какво става. И в едно време всеки ми казва, мама лаза малко, мама лаза малко. Обаче аз не исках да ставам. И защото бях изморена и не исках да ставам. Т.е. седеше там при сестра ми, аз ги гледах на хората. После се освободиха две седалки, седнаха и почнаха нещо да обсъждат. И почнаха да говорят нали, на чушери, който аз разбирах малко от него. И после, като слязоха от трамвай, като слязохме ние и децата и детето ми каза, нали, че са гледали Сандра и чантата си, искали да ги вземат чантата и да благодарим на Господ за това, че така направи, че да се освободи място и те да седнат след работа, да са били изморени и да не могат да вземат чантата, защото тогава и бях купила нов телефон, имаше нов телефон в чантата. И благодаря на Господ, че я запази. Амин. И да споделя също, в четвърта ходих на за представянето на книга и безсмъртния, може би някои от вас се чели за един мюсюлман иранец, който се е повярвал и приял християнство. Да. И е станал християнин. Абу Далили беше, как се казва? Али...
Мисля, че така, да. И бяха ми така лично да видим един човек, мисиоманин, който се е похвалил. Имам лична среща с Господ и това също ме насърчи, нали, за моя съпруг. И прочетох книгата и там в книгата да разказва за неговия баща какъв е бил. Аз цял живот, нали, упреквам моя съпруг, че непрекъснато ходи на работа, че не можем да го видим. И като прочетох книгата и разбрах, нали, че истинските бащи според тях и реагирани са точно такива, които работят от сутрин, от тъмно вечер до тъмно, за да могат да се грижат за семействата си. По този начин ми казва, че ги обичат и че семейството е всичко за тях. И плаках много тогава, моли Господ да ми прости, че така съм се сърдила с една съпруга ми. Всъщност той го прави това нещо, защото ми обича. Благодаря Господ, нали, че допусна да отида да хем го срещна в къща, мисиоманин, който се е покаял, да ме насърчи, че има надежда за моя съпруг един ден да се покая и да разбера, че това, което съпруг ми прави, като работи толкова много, го прави, защото ни обичам и защото не иска да бъде с нас. И благодаря на Господ, че ми даде тази опитност. Слава да бъде името. Друг. За големия ми син има проблеми. Владимир. А малкия хазарт. Еми пак ходи. Пак. Иване. Дигаш ръка, не дигаш ли ти? А, не. А, кажи. Аз искам първо да благодаря, нали, за пътуването, молите се тук. Живи и здрави. На Бога и на цялата църква. Но, за съжаление, си преди да се боли с ръка. И ако може да продължите да се молим, да... Добре, Цветелина. Абе, това е някакъв дух, я плаши. Ма не бойте се, бе. Четене на Словото Божие е повече, повече четене. За да обикнете, ама Евангелието. Нали, защото ако четете Стария Завет, може да се оплашите. Евангелието, четирите Евангелие, чети 1, 2, 3, 5 часа, да кажи и на Цветелина. Защото, ама това е пътя. Съвършенната любов изпъжда всеки страх. Като обикне Господ Исус Христос, страхът ще изчезне. А, добре, ако Господ е с мене, какво ще ме плаши? Какво да ме плаши ме? Господ е до мене, ангелите са около мене, аз се плаша. За кого да се плаша? Еми, не може. Вярата идва от слушане. Слушането от Словото Божие. Не може, вие искате така, нали? Освен това, внимайте на себе си. Ставате се участници сега. Отивам там при Навеслец, проповядва един еврей. И аз сядам там и той казва: Аврам не е еврей. Аврам е арменец. И аз станах и гледа. И те, Аврам Петър, чакай бе, какво ще чакам, това е лъжа. Проповядва се лъжа. Аврам бил арменец. Вие вярвате ли го това? Ма ставаш и излизаш веднага. Такива проповедници, излизайте, не ставайте съучастници. И ти като го изръкопляскаш, и ти ставаш съучастник. И после, о, какво става, Господ не ме чува. Ми как ти чува, като приемаш лъжи? Излизайте и бягайте. Не... Освен това, Only Jesus, казвам на Еленкове, кой е това Only Jesus, бе? Кво говорите? Американците искат да се проповядам. Американците могат да избат да ходите на ръце да искат. Там да си гледат Америка. Ама в Америка има чудесни братя и сестри. Ама кои са дошли тука? Кои са дошли? Там они, дето не са се изявили в Америка, да дойдат тука. Нали? Те да дойдат тука. Сега също сега казаха за това на конференцията в Варна на Бенихим. Един брат от ромите, светло го познава, не знам кой е станал, той се молил за него и го пита. Той е сляп, аз го познавам. Виждаш ли? Ами виждам някаква светлина като силует. Тръгвай след мене. И той прави така, бърви така, така, той го следва. Той го следва. И сега, цяла Варна и целият район там са в воодушевление, че той човек, той брат вече вижда някакъв силует. Ама не е прогледнал.
Аз съм свидетел, Сашка от Самоков, от 50-та църква. Сляпа, нищо не вижда. Прогледна, първо виждаше черно-бял. След това вижда и цветовете. Сашка в Самоков е прогледна, защото Господ е изцерил. Некой да знае там в Самоков да е станала голема еуфория, не. Ама тук един от ромите вижда нещо като силует и вече големата работа. Големата работа. Не съм против него, нека да проповядва, нека прави какво си иска. Обаче това е истината. Или ще следваме Исус, или ще следваме това учение на просперитета. Исус казва, по-лесно е камила да мине през иглена уши, отколкото богаташ да влезне в небесното царство. По-лесно е. И сега пастирите казват, някога имало крепостни стени и на крепостните стени имало една малка вратичка, която се казва иглени уши. И камилите, които са закъснявали нощно време, са налагало да минат на колене и да ходят на колене и да влезат пред тая малка вратичка. И затова може богаташа да влезне, ама на колене. Обаче Дерек Принс казва, в гръцки език същата дума е употребена за игла за шиене и за хирургическа игла. В гръцки език същата дума. Иска да каже Господ, че не може богаташ. Ама това богаташ и тук ги наричаха в България, ако има 50 декара и беше кулак. 50 декара, човека си работи и си гледа семейството и е трудолюбив и работлив и земята дава и благославя го. Господ, той е богаташ. Не става пост за такива богаташи, а за такива, които видяхме по морето. Дворци! Дворци, които не съм ги видел ни във Франция, ни във Италия, никъде. Дворци на Слънчев бряг. Дворци! Грамадни дворци! Как ги спечелиха? С честен труд. С честен труд. Ами няма да стане. За такива богаташи говори Господ. Защо? Защото пенсионерите взимат по 200 лева пенсията и не знаят какво правят. За тех става дума. И сега, не го приемам това учение. Торонто Блесинг, че Бог ще ни направи милионери, че ще бъдем богати, че не знам кои ще бъдем. Защото слушах с Пламен Бехме в една църква в Лион, пастир от Торонто. И той, нали, стана и казва, проповядвахме това учение, половината църква напусна, останаха само младежите, те скачат, дрипат там, той ме като танцова забава. И Бог ми каза, напускай църквата, стои катинар, отиви в Белгия. 2 години проповядах в Белгия и сега Господ ми каза, върни се обратно в Торонто, отвори църквата. Повече няма да проповядваш това учение. Не го одобрявам. Не го одобрявам. Какво е това стремеж към богатство? Сега почти от Матея 1 глава, наред. Чистото и пълно Евангелие. Започнах да проповядам, вика само за нула време църква да се напълни, сега е 2500 души. Чистото и пълно Евангелие. Разберете го, внимавайте какво проповядва. Друго нещо. Чул съм и вярвам, че от Святия Дух прекратявай смехориите. Не са ми угодни. И вие виждате какво става по някакви църкви. Смехори, заливат се от смях. Разказват вицове, заливат се от смях. Не са ми угодни. Казвам го да знаят. И нека ме наричат там консерватор, какъв щат да ме наричат. Това е истината, която съм чул. Не може на богослужение да се заливаме от смях, да се крекаме, да пляскаме и така нататък. Пред Бога се стои мирно и тихо. Друг, кажи. Ако не се питам за тази църква, Пробуждане, дето е Максим. Еми не го знам кой е това Максим. Какво? Не знаете, много нещо мяхно. Ето, събират се на НДК, там, Нов театър се казва, и има много изцеления. Нов свят? Не. На НДК, Нов театър, там се помещават. А, в помещението е такова. Еми не знам, не мога да кажа. Как
така се пробуждаме, много хора ходят, много изцелени стават, но... Еми, дай Боже да стават, дай Боже да стават във всека църква и изцеление. Но чуш, че там точно просперитет и май са на Бени Хин, последовател, не знам. И бях там на една служба, пак смеят се, шегички, викат по време на палението. Не знам, поне аз насетих. Не може да викат, и аз бех във Варна. Не може да се вика в църквата, ууу! Ето аз го чух с ушите си. Какво е това? Какво е това? А може да разучи тази църква? Ако това викат, излизай от там. Нямаш работа там. Краси си и викове. Какво е това? Там се моли един за мен. Аз понеже кръкъм за различа. Моли се за мен. Точно той да те правеше шегички така нататък. След това. И моли се и за... Там и друг проблем имах. Да, това как ти не? Да. И след... Гледам в очите. Ми каза гледам в очите. Имаше шегички. Добре, не знам. И след това почнаха проблеми. Е, оздравя ли ти кръка? Не. Ами, кръка е по-добре, по принцип. По принцип е по-добре след това и чрез. Не знам, не. След тази молитва. След тази молитва, не знам, то не е така. Еми, добре, добре, отиди втори път да се помоли. Не знам, а оплаших се, когато ме погледнеш, че иска да ме хипнотизира. Не се бой, той те гледа в очите и мисли, че има в тебе нечист дух да го гони. Не се бой. За това. Сами имате разум. Където да, се... Падат, нали ги знаят? Ама като падат, падат, ама оздравяват ли? Падат. Разберете го това. Моисей хвърли тоягата си, станал ли на змия? Да, да. Магьосниците хвърлиха тоягите, станаха ли на змия? Да, да. Еми, какво се чудите? Какво се чудите? Вижте къде се проповядва здравото учение. Там вървете. Не в такива... Може да правят чудеса, може да ходят на ръце, може да фърчат из въздуха. Е, Симон магьосника се е дигнал във въздуха. Сигурно за копър, пил сте чули. Да. И той магьосник и се дига във въздуха. Е, и какво това? Кой го вдига? Дявол. И дявола го вдига. Господ не прави такива чудеса да смайва хората. Той прави чудеса. Падаха ли апостолите? Не. Падаха ли апостолите? Не. Не. Ама Исус, когато дойдоха да го арестуват, да, и той попита и каза, кого търсите? Исуса Назарянин. И като каза, аз съм, те изпопадаха. Кой падна? Враговете. Враговете на църквата, те изпопадаха. Казвам ви, че това падане, аз съм свидетел на такива паданици пред мене, падат едни и същи хора, които са обладани и са натоварени. Те падат. Обладани и натоварени падат. Ама верно там Бени Хим е казал във Франция, така и цялата зала е изпопадала. Не, пасторите изпопадат. Кой? Бяха наредени пастори. Пасторите изпопадат. А, те изпопадат. На естрадата, така няколко десетки. Бяха, не мога да точно, да се спомня точно на брой колко, бяха много, от цялата напълни цялата зал. От цялата и спадаха всички. Не, накланяха се на една страна, после на друга. Обаче почти от тамо положение. А дявол може да се изцелени? Кое? Дявол може да изцеля, т.е. някой... Дявола не изцелява, но дявола може да отстъпи от тебе, да отстъпи за известно време и да се върне и да доведе още 7. И след следващото ти състояние да бъде 7 пъти по-лошо от предишното. Значи може хора, които излезнали, примерно, да лъжи пророк. Може да бъде изцелен. Ама сестро, ето е, тук е Любомила, бе. Любомила отиде в НДК-то и какво стана? Падна, нали? Легна. Да. Е, падна. И какво? Нищо. Моята племеница отиде, падна там и Войчо направих цялото мортале. Викам, защо отиде там да отказва цигарите? Отказа ли ги не съм? Е, каква ползва от това пара? И не само това, и други съм ги питал. Добре, ти като падна, оздравя ли? Е, не съм. Е, защо? Какво е това пара? Това е
ефекти такива да се трупа народа като на цеп. Аз разбирам да падне, да полежи, ако е болен рак, да стане здрав. Тогава да, или е обладан да стане здрав. Его тук Димитър щеше да падне оня ден и той се една, ако не седеше, щеше и тупне. Обърна се, очите му се обърнаха нагоре. Ама като дойде сега пак ще стане също, защото той не е освободен. Той си живее в грях и ние само товари църква да ние да се молим, да сега той си живее в грях. Еми, няма да стане. Покайте се, излезте от греха и тогава ще ви изцели Господ. А не, ние ще си живееме в греха, ама ще дойде един чудотворец тук, ще паднем да полежиме малко и после е всичко готово. Това падане, нали, аз съм го видял, а при мене се падали и казах ми в Кипър една жена, посегнах към нея така, да посегна и да се моля. Тя излеза напред, тя се завъртее така и като завърта и се тресна там главата в един шкаф и тук и се разгъдиха и тук Афродита, нали, образа на Афродита и там една сестра вика ми, затова си болна. Каква е тая Афродита? Афродита е богината на проститутките и тя си я носи тук. Иска изцерени. Еми, как ще стане? И панна на земята. Защо панна? Защото е голема светица ли? Затова панна. Защото е, това е причина. Освен това, не се очудвайте от тия. Ето го. Радват се. Дойде Менахим. Ето този човек вече вижда малко като силует. Вижда като силует. Ама да прогледаме не само силует. Ако станат, да ги видим и такива, нали? Да станат от количките. Кой беше тук на площада? Питър Юнгрен. Ага. Ние бехме в, с брат Димитър в Виена и тук имало евангелизация. Евангелизация. И там един офицер е завел майка си и жена си на тая евангелиза, а той отишъл там в градинката пред срещу Народния театър. И там, вика, имаше количка, на количка едно момче, което се вижда, че е сгърчен. И когато той се молеше за изцерение на болните, това момче стана от количката и почна да ходи. Обаче ходи така, че вижда, че не е ходил. Той така ходи. Е така. И лека по лека започва да тича. Аз го видях с очите си. И тогава този офицер, нали, е повярвал и го разговарях с него във влака, повярвал е, чете Библията, цялото семейство е повярвал. Ето станало и царени. Това е пак, това е станало. Бехме в брат Павел на времето в дома на Емил Марко, брат Борит. И стана земетресение. Това земетресение беше така, разклати се. И брат Павел вика, Господ ни посети с голяма сила. То си беше земетресение, нали? То се разклати цяла София. Обаче там имаше един парализиран, който скочи по време на земетресение. Скочи и започва да ходи. И ми дойде на гости, спал у нас и така нататък. И верно, че ходеше малко така, патрало, но скачаше, тичаше там по пейките, рипаше да докаже, че е здрав. Ей, какво? Какво да правим? Но това е нормално нещо, да стане един човек да бъде изцерен. И сега от това нещо да правим, един човек беше изцерен, сега давай тук, елате всички българи при нас. Обаче сме свидетели, аз съм свидетел, че изцеренията и чудесата не правят вяра. Те само насърчават вярващите. Но невярващите си намират оправдание да кажат, нали, той не е бил болен, това не е верно, това не е така, това не е иначе, ти ли си го изцерил, аз не съм изцерил никой. Никой. Бог ги изцерява. Запомнете го това. И ако ви каже, Менахим ги изцерява, лъже. Ако ви каже той, как се казва, Максим, че ги изцерява, лъже и той. Аз знам той, нали Максим? Максим, да.
Е, Максим е ученик на Бенехим. Нали? А Бенехим не е друг. Е, негов ученик е, той е бил при Бенехим, там се е научил. Това е друг дух, нали? Моля? Това не е Божия дух, или? Не. Виж какво, не може да кажем кога е Божия дух, но може да кажем когато учи нещо, което е наередно. Когато учи, че всички християни трябва да бъдат милионери, това е лъжа. Че всички човеци трябва да бъдат съвършено здрави, това също е противно, защото Исус казва. Защо е така? Защото Исус казва. Винаги ще има сиромаси между вас. А Бенехим не може да има. Всички трябва да бъдат богати. Казва ли Исус, че винаги ще има сиромаси? Еми казва го. Защо го казва? За да ни изпита как се погледнем към сиромасите, как ще се отнесем към сиромаха. И блажен е оня, защото казва Бог избра сиромасите. Избра сиромасите. И що ме противно на това Евангелие, кой ще да го говори? Кой ще да е велик евангелизар? Щом говори нещо противно на това Евангелие, не го вярвай. Не му се разчитай на големото. Миналия път съм допуснал две грешки, аз се поправих, не? За това Дан Браун и за Осборн. Нали съм казал, че Осборн е направил жена си, главен епископ на Южните щати, направил е дъщеря си. Главен епископ на Южните щати. Но дъщеря му Господ действаше с дарбана и церени. Аз съм свидетел на Южния парк се молеше за болни и болни оздравява. Тя може да има такава дарба. Тя може да бъде пророчица. Тя може да бъде всяка. Но епископ не става. Може да ми се сърди. Отборно това е положение. Не може, защото е писано тук мъж. Мъж на една жена. Свещеник не става за свещеник. Да вземе кръста там и да помазва. Не става. Жената има какво да работи, има какво да прави. И затова съвременните, модерните, нали, евангелизатори казват, апостол Павел е допуснал голема грешка, като е забранил на жените да говорят в църква. Като им е забранил да проповядат. А те са по амбоните и сега ми се обадят. Обаждат ми се там от един град от Южна България. Брат Петър, ела да видиш, ела да видиш, ела да чуеш. Тук има една пастирка, ама проповядва, ама много хубаво. Викам, добре, ама няма да дойде, защото не искам да слушам пастирки. Искам да слушам пастир. И с нощи, оная вечер ми се обадят, какво става, бе? Ами имаме много проблеми, нападнаха ни разни духове, тук не мога да се оправим. Еми, нали слушате пастирката? А не слушате Божието Слово? А не слушате Божието Слово? Разбрахте ли ме? Така че, Анитей, ходи където искаш, но слушай и внимателно. Щом некой говори, свещеник, пастир, учител и говори нещо противно на това Евангелие, него нема истина. Бяга от него. Не, пророк ли е? Какъвто ще да е? Не говори ли това слово, него няма истина. Запомнете го. И затова трябва да се чете това слово, за да знаем, да устояваме на тия изкушения и съблазни. Ще дойдат много, казва Исус Христос. Ама много! Лъже учители, лъже пастири, ще покажат големи знамения, големи чудеса, за да съблазнат, ако е възможно, и избрани. Но на избраните Господ им каза, не ти е място там. Кажи. Аз искам да прославя нашия жив Бог. По-силно се. Аз искам да прославя нашия жив Бог. Да. Помага ми във всяко нещо при децата, да най свидание, дава ми мир, душевен, божествено умие и ми показва, отваря ми очите във всяко едно, всяка една срещната трудност и така нататък. Но сега искам да предложа да се молиме в понеделник, ни предстои едно изследване на Пепи, този магнитен резонанс. Ядрено. Моля се Бог да покаже милост. Амин. И резултатите да бъдат добри. Амин. Да получите добри резултати, но това е
Господ да покаже милост. Да се помолим. От Него зависят резултати. Така, друг, да кажи, сестра Йо. За Кирил, нали Господ да пази, да му даде разум. Амин. Да, и за мене имам едни проблеми, Господи знае, просто да ми помогне. Бог да го пази, да бъде с него винаги, навсякъде и в училище, и за всички ученици. Брат Антонио. За майка ми, че тя настинава нещо дома. За майка ми. И за мене бе крака, оправи се малко, пак ме пак. Пак се оправи, пак е. Да не го преуморяваш. Ами, сега доста хора са настинали, има и вирус, ни някакви. Внимавайте, обличайте се, обувайте се, защото много лесно сега може човек да настине. Но най-вече се пазете от греха, защото когато човек е близко до Бога, и да го сложат и на ледена парзалка и там ще устои. А са грешили, малко подухване може да ми донесе, да ни донесе някакво заболяване. Друг има ли да предложи? Кажи, брат. Само нещо да допълня за брат Христо, дето спомена за съня. Накрая имаш още нещо, може да е забравя. Мисля, че той каза тогава, но не съм сигурен, вижте ми ръцете какви са ми студени. Мисля, че така каза. Разпери се, да. Ръцете, пипна го за едната и поручаване. Не беше толкова студено. Поручаване. Да. Друго, ако може да предложа сестра Веста, тя ти се обажда, доколкото знам, сестра Веста, за пълно възстановяване и за защита, защото твърди, че и правят магии. Сестра Веста. Предполага, че и правят магии. И други има такива, но запомнете, ако ние сме в вярата, никакви магии не могат да ни направят нищо. Това са духове, които ще дойдат и ще си отидат. Те ще дойдат и ще си отидат. Но самите ние, ако сме отворили врати, ако сме клели, ако кълнем или отваряме, или злобеем, или мразиме, и това, което ви казах, магията, ако един мъж отиде при чужда жена и он мъж отиде при магиосница, магията ще го удари. И една жена отиде при чуж мъж и неговата жена отиде при магиосника, магията ще го удари, ще я удари. Това е причината. Или ограбиш някой, или му вземеш имота, или казва там, не бутай стара межда. Нема нужда от магиосник. Като бутнеш старата межда и влезеш в нали, имота на, аз съм ви казал, когато са раздавали нивите, там един тракторист на село му е дадена тая нива за лично ползване. Обаче тя си я получава сега. Вдовицата той отива и се урета. И тя отишла при него, плаче, вика, ето ми скицата, дадоха ми нивата, махай и отивай. Махай се от тук. Махай се от тук. Наругал я, обаче след малко пристига един началника на гарата, той има мотоциклет и му казва, остави орането, защото влака прегази сина ти. И това го знаят. Какво е? Не може в нивата на довицата да се насадиш там. Това е причината. И после, оле ли магия? Ми магии ни могат да ни правят колко си искат. Колко пъти съм ви казал. Мария от магиосницата, от Мирко. Сега това Петър Велес ще го унищожа. Сега ще видите какво ще му се случи. И аз сънувам сън, че идва някакъв грозен, някакъв такъв и казва, аз съм магиоснически дух и съм пратен да те мъча. Кой те прати? Магиосницата Мария от Мирков. Айде почва да ме мъча. Страх ме е. Страх ме. Защо те е страх? Защото аз държа нещо в ръката. Не помня какво беше, ама казах така срещу него и не... И тя... Няколко дни след тази магия ослепя и умря. Това са магиосници. Няма какво се плашат от мъж. Те кълнат. Да стане това, да стане онова. Няма да стане. Ако си в истината и стоиш, се държи здраво за Бога, кой да кълнат, няма да стане. Може да си кълнат колко искат. Няма да стане. Затова ви казвам, не се плашете от тия магии, от тия магиосници.
Така и Веска да не се плаши, брат ми Ваги. Намирам разни буклуци. И аз съм намирал и нищо. Кое? Антонио дойде да ми помогне, взема Бела да копа и вика, брат Петър, що не си си извадил, вика, картофите. Викам, какви картофи, бе? Погледнах то яйце. Заровили са яйце там до дървото. Де да ги знам какво са клели. И взема го, удари го. Добара, викам, дяволе, пази си там яйцето. Ма не се плашете, бе. Въпросът е да те стреснат, да се оплашат. Оле, магия ми прави. И какво? Не се плашете, не са магиосниците по-силни от Господ. А как трябва да се унищожават? Например, аз намерих черна шапка на балкона с люди. Еми, фърли го, изгори го или го фърли в огъня. Изгори го. Е, правилно. Изгараш го, не бой се. Не знам как се унищожават. Е, това е. Или го гориш, или го фърлиш в реката. Кажи си сърцето. Николай има обриви, два пъти ходи на Божия лекар и нищо. Какво има на... Обриви. Обриви. Еми да се молиме за тия обриви да се махнат. Некво натравяне може би, неква храна, нещо да не е алергичен към нещо. Добре, още има ли некои да предложи нещо? Там са страцечки. Да се помолим за Антоанет, защото ми се обажда, нали, се даде тук миналия вторник, като се молихте за него, се даде, че не му е там призванието. И той сега пита, имам нужда голяма, много голяма нужда там. И добре, е къде да отиде, къде ми е призванието? И вчера ми се обади, вика ми, молете се там, на колега Риварен, да разбера в България ли, на друга страна ли, на друга работа ли, къде ми призвали и тук аз не мога да разбера къде. Защото се даде, че не бъде там призвали. Ама той си знае първо, вися, с тия заеми. Бог е казал, и нема сега специално за Антоанет да му докладва, Бог е казал, който взима заеми, става слуга на заемодавец. Който взима кредит, става слуга на кредитора. И Антоанет е станал зависим. Чуваш ли ми какво ти говоря? Това е дух. Зависим да взима заеми и кредит. И така ще го оплете дявол. Той взима един кредит да оправи друг. Аз познавам и други хора като него, Владо и други такива. Взима от една банка кредит, за да оправи другата и иска винаги да е с много пари. И по Америка е пълно с такива, които скачат от стотния етаж, защото са назимали кредит. И един българин там, къде беше, не в Сан-Франциско, ами, както и да е в един град, той живее там. И отива му на гости един брат. И той му казва, е, този човек, виждаш го тука. Послал си е картони и се е завил с картони. Той човек, вика, беше един средно богат българин. И само взимаше кредит. И искаше да стане милиардер. И ето го докъде стигна. Ето. На площада, сега на улицата, вика, се е завил с картони. Защото не изпълнява Божието Слово. Взима кредите от една банка на друга и накрая му вземаха всичко и той спи, вика, на тротуара си. Това е края на такива, които сега Владо, нали, той ще ме чуе. Брат Петре, абе, да взема ли кредит? И аз му чета, който взима кредит, става слуга на кредитор. И той отиде и взема кредит. Идват, питат ме и сега Йонка ми се обажда вчера. Ама ти ме питаш, ама каквото и да ти кажа, ти правиш обратно. Еми, нема да има и церени. Това, което ви кажа, трябва да го изпълниш, за да стане. Не взимай кредит, бе, човек. Взема кредит и си купи 4 стаи на апартамент. Аз ще го дам под найем, аз не знам какво ще прави, нищо не прави. И взимаш и заплата от 2000 лева и шефа му го изгони и той е без работа и сега знаеш какво казва. Е, тук на врата имам огромна верига. Той кредит ме задушава. Еми, защо те задушава, бе, Влад? Защото не слушаш Божието Слово. Казва апостол Павел, като имаме храна и облекло, какво да правим? Да благодариме на Бога.
Защо ти са четири? Той е сам. Четири стаен апартамент. За какво му е? Ами ще го даде под найем. Ема хубаво, ама сега нема кандидати. Сега в София е пълно с апартаменти и ти виждаш, че он е човек едва си е намерил квартира. Ще го вземе и ще печела. Ще лежа и ще печела, нали, от такива наематели. Ама не става. Ето, не се получава. Плановете ни излизат фалшиви. Кога ще бъдат плановете ни правилни? Когато са съобразени с Божието Слово. Тогава. Добре. Нема друг. Има кой дига ръка? За ръката. Аз съм се обадила и друг път, ти съм казвала за нея да се моля. И не иска да излиза никъде навън, стои по цял ден в къщи, не иска да работи навън, не иска да учи. Не иска да работи, а иска да яде. Но в къщи работи, чисти, прави, обаче да навън... Не. Си за мен да се прави. Еми, за тебе, за ръката ти, абе... Настра Васка, какво става с сестра и тя... Сестра и се оказа, че е рак на белия дроб с метастази на всякъде. С метастази? Да. Еми искаме да отидеме миналата неделя, тя вика, не, не, няма да ходите. Те ходиха до Пловдив. Ходиха ли? Да, ходиха, видяха, но е зле. Предложихме си услугите, тя каза, не, няма да ходите, аз искам да отида. И ходила, е? Добре, кажи. Добре, да си, кажи, сестра, чакай. Сутринта идва в нас една сестра, Казанлък. Казанлък? Да, и помоли, отказа ли се и портфела в магазини, пазарувала и се да предложа молиме, нека да мои върху парите и да бъде, имам много документи. Добре. Друг, добре. Сестра от Казанлък. Мирния договор. Така, ще го кажем и мирния договор. Сега брат Иван е имал откровение. Ще е бил на едно летище и там се струпат много летци и той чува, готви се война. Подготвя се война. Тази война може да е духовна атака срещу църквата, срещу християните, ние трябва да бъдем готови. Може обаче да е и действителна война. Защото тая война между тия мигрантите и европейците може и да стане такава война, защото вие виждате, че те са с друг морал, с други разбирания. Европа е отстъпила от християнските добродетели, тя си има сега нови добродетели, толерантност, не знам какво, свобода на сексуалните гносоти, това такъв закон, родството да не е пречка за сексуални връзки и това нещо стои пред Бога и ще дойде Божия гняв върху нас. Затова трябва да се молиме нашите управници да не приемат такива закони, за да не ни навлечат Божия гняв върху себе си. Те си играят с огъня. Играят и с огъня и си мислят, няма нищо, ама има нещо. Кажи. Аз имам тази седмица това съм с размирици и гонения. Това бяха два дена съм в това. Гонения? Гонения и размирици, да. Мъжа. Идват размирици и гонения. Знам това, кой аз съм. Аз сънувах сън, че по стамбулийски върви една тълпа от братя роми и носят знамето на ислямска държава. Черното знаме. Носят черното знаме. Да се молим за България, ако има такива човеци или такива гнезда на ислямисти,
Бог да даде мъдрост на полиция, на армия, да ги разкрият и да ги изловят. Защото те си мислят, нали, ние ще ни подкрепят и ние ще станем господари и ги лъжат там, нали? Вие ще станете господари, тие ще ви станат слуги. Ама няма да стане. Няма да стане, ще има наказание за тия, които се надигат срещу българите и срещу България. Да се изправим. Господи, слава да бъде на името Ти, ние Те молиме за всички тия люди, които ги прочетох, Ти ги знаеш преди да бъдат записани, преди да бъдат предложени. Ти ги знаеш, Господи, и знаеш защо са на това състояние. Ти знаеш обстоятелствата, поради които те са изпаднали в грях. И ние Те молиме да погледнеш внимателно от небето и да чуеш молитвите ни и да изпълниш желанието на братята и сестрите. Те самите да бъдат изцерени и да видят изцерени роднините си, близките си, приятелите си, всички ония, които са в много тежко състояние. Ние Те молиме за сестра Йонка, Господи, дай спасително покаяние. Защото тя не може да разбери, че от греха идват всичките и страдания и че трябва да спре с тия волности, да се смири до земята, за да бъде развързана, освободена и царена и спасена. И това е милост, че ти си допуснал възпалени на този седалищен нерв, за да се замисли, да се стресне, да се опомни, за да не погине душата. Молиме Те за Ивелина, която има рак на лявото бедро. Господи, някога баща й се е занимавал с магьосничество и нейният брат си отишъл на 30 години и сега баща й се кае. Съжалява за всичко, което е извършил, за всичките клетви, магьосничества. Ние Те молиме да го приемеш, както прие Господи магьосниците в Ефес, така и Него го приеми и вдигни проклятието от дома му. Неговата дъщеря да бъде изцерена и неговите три внучета да бъдат здрави и изцерени. Господи, молиме Те за сестра Калинка и за дъщеря й. Ето, не на дъщеря й, свекървата се занимава с магьосничество и ние Те молиме да я стреснеш тази нощ, да й говориш на сън, да й покажеш къде ще се събуди през вечността, да се стресне и да се опомни, да дойде на себе си. Молиме Те за това младо 14 годишно момиче Добринка, която е в Исул и се намира в будна кома. Ние Те молиме, Господи, събудия, събудия! И церия, зарадвай майка и баща й. Господи, смили се за тях и помогни родители да приемат мирния договор, защото Ти ми показа, че и двамата имат тръни в живота си и Ти казваш, ако некой ми покаже тръни и бодини, ще дигна война срещу него, освен ако сключи мир с мене. И ето Ти им предложи този мирен договор и ако не са го приели от сърце, говори им на сърцата им да го приемат от сърце и да се покаят, за да бъде дъщеря им изцерена. Смили се за Добринка, Господи, смили се и за родителите им. Молиме Те, Господи, за Димитър свещеника, неговата жена също е болна сега и ние Те молиме, тя е получила инсулт. Смили се за Тоя дом, Господи. Аз го познавам и знам, че Той от сърце иска да Ти служи. И тук, когато беше свещеник, го укоряваха и го наричаха протестантски свещеник, протестантски проповеди, че изнася. Ние Те молиме, защити него, защити жена му и сина им Кирил. Благослови ги и помилвай ги, Господи. Ти си Бог отблизо и Бог отдалече, макар и да е в Чикаго. Ти можеш да го посетиш, да го изпълниш. Молиме Те за брат Методи и двете му дъщери. Благослови ги и тех. Благослови и Петър в САЩ, който е умъчнен поради
проблемите в живота му. Милост за Валентин, бащата на брат Иво, и цари го, и брат Иво го укрепи, и цари Господи съвършено. Милост за Йосиф в Израел. Чуй молитвите на сестра му Хилда, на майка му. Господи, вдигни го, ти си дал малко подобрение, но те молиме за пълно изцерение. Защити сестра Юлия, ти и цари от дископатията, но сега тя има страхове, че е сама там, в това село около нея. Няма хора, но ти бъди стража. Господи, молиме те за Яна в Германия. Направена е операция, тя е майка на 4 невръстни деца. Изцерия, изцерия и помилвай я, Господи, да отгледа децата си. Укрепи здравето и на здравка. Господи, молиме те за Елия, изцерищи двойната жлеза. Помилвай я, Господи, дай съвършено здраве и съвършен мир в душата й. Молиме те за Антонио, изцери коляното му, Господи. Молиме те за Теодор, Господи, моля те, укроти го, мир дай в душата му, да не плаче. Господи, помилвай брат Димчо, настинале, има проблеми, може би и синузит, големи болки, главата, и цари го съвършено. Промисли за брат му Красимир да си намери подходяща работа. Молиме те за пълно изцерение на Сандра. Благослови, Господи, баща и майка и брати, помилвай ги, Господи, бъди с тях, слава Тебе. Милост за Василка от Бургас, която е болна от рак на дебелото черво. Господи, подари спасително покаяние да изповяда греховете си и да се обърне цялата си душа и всичкия си разум и ти си готов да я приемеш и цариш. Молиме ти за Мариан, Господи, ние ти благодариме за това подобрение, той вече се надига да се изправя. Ние те молиме да проходи и да прослави името ти, Господи. Докосни се до Мариан и цари го, за да се прослави името ти там в Ахелой. Виждаш, Господи, с това по усърдие тича на църква и майка му и той. Господи, помилвай го. Молиме ти за си за Николай, на сестра Цецка, и цари и премахни това кожно заболяване. Премахни те обриви, Господи. И цари го и помилвай го и също и за сестра Цецка, те молим и цари колената и цари кожното и заболяване. Молиме те за сестра Марта и нейния внук Николай. Във вторник те влизат в болница. Господи, бъди с тях и ръководи ги, пази ги, дай мъдрост на лекарите, как да се грижат, как да ги лекуват, за да бъдат възстановени и царени. Моля те, Господи, за сина на моя първи братовчет, Захари, подари му спасително покаяние и царени на духа, душата и тяло. Милост за Любослав, освободи го от нападенията. Милост за Пламена, Господи, тя е в много тежко състояние, вече не могат да излагат системи, поради това, че артериите, вените толкова са се свили. Милост за Драган, който е в щатите и болен от рак на белия дроб. Подари му спасително покаяние и церение. Молиме те за Петя, Господи, изцери очите, изцери коляното им, възкреси я за нов живот, Господи, помилвай я. Милост за Кирил, Господи, освободи го от хазарта. Милост за брат му, Господи, има проблеми, изцери го и помилвай го. Милост за Фини, Пени и Бойка за работа. Господи, помилвай и Роси, Ганева, и промисли за бъдещето и за живота и за смисъла на нейния живот. Молиме те, Господи, смени се за всички тия люди, които ги предлагат братите и сестрите. Молиме те за Русица и за двете и деца. Господи, молиме те да ги помилваш, да ги благословиш и самата Русица да промислиш за бъдещето и живота й. Молиме те, Господи, за
семейството на Светла и на всичките й близки, които не са повярвали, обърни ги към себе си и смили се за тях. Господи Исусе, смили се за физическото и психическо изцеление на предложеното писмо. Не пише дали е брат или сестра, но ти знаеш, Господи, освободи сина им, за да почне работа, и моля те за финансовото им състояние. Помилвай ги, милост Господи, Георги, освободи го от хазарта и помогни му да напусне лошите пътища и да се върне при Тебе. Молим Те също и за Павел, за освобождаване в името на Господ Исус Христос. Милост за свещеник за Стефан и цели в ръцете му, Господи. Подкрепи го в във всичките му начинания. Разреши проблемите му, Господи, и цари духа, душата и тялото. Молим Те, Господи, също така за Димитър и Иван, синовете на сестра Мери, също така и за децата Радослав, Марина и племен на покойния Радослав. Благослови ги, помилвай ги, усили вярата им. Вече си молихме за сестра Здравка и Вяра. Да се помолиме за изцеление на щитовидната жлеза и очите на сестра Мери. Ти си мощен и силен, Господи, да и цариш очите й, страшно и чудно са сътворени очите ни. Ние ти благодариме, че виждаме светлината. Молиме ти за сестра Мери, цари очите й. И цари щитовидната й жлеза. Молиме ти и за тази сестра ли, която е дала тая бележка. И цари, премахни сърбежите по тялото й и изцери главата й. Молиме Те за Виолета, Ренета. Благовеста и Лазар за искрено покаяние и освобождение от цигарите. Господи, цари ги, слава Тебе! Молиме Ти сега за Анита, Господи, ето тя търси помощ, ходи по църквите. Ние Те молиме, докосни я сега и цари крака й, и цари главата й, и цари гениталите, и цари всички органи в това тяло, които и да са, уши, очи, очите и цари. Помилвай я, Господи, да върви Твоя път, помогни да отбягва лъже учители, лъже братя, лъже сестри. Моля Те, Господи, за всеки един от присъстващите, и ни от глава на глава, от сърце на сърце, и изцерявай, Господи, и премахвай синузити, главоболия, и изцерявай уши, и изцерявай очи, и изцерявай гърла, и изцерявай хранопроводи и трахеи, и изцерявай бели дробове, и изцерявай черни дробове, и изцерявай далаци, и изцерявай панкреаси. Освобождавай от дух на диабет, и изцерявай кожни заболявания, и изцерявай кости и стави, и изцерявай мускули и кръвоносна система. Нормализирай оросяване на крака и ръце. Алилуя! Алилуя!
И царявай, Господи, и душевни заболявания, психични отклонения. Изцерявай, Господи, Твоя народ. Слава да бъде на името Ти. Халилуя! Молиме Те, Господи, смили се за нашите поплът роднини, опази роднините ни от всякакво зло. Молиме Те, опази България от война, от размирици, от бунтове. Господи, опази България от катастрофални земетресения, наводнения и други бедствия. Опази, Господи, страната ни от тия мигранти, ако има между тях закоравяли джихадисти и други, които идват да насаждат своите си убеждения на сила в България. Разкривай ги, изобличавай ги. Господи, моля Те да дадеш сила, мъдрост, смелост на полицаите и на армията да разкриват всички врагове на България. Слава Тебе! Благославяй, Господи, и нашите управници, им дай мъдрост да внимават какво вършат, какво говорят, какво правят, да не нанесат, да не докарат Божия гняв върху България, да не приемат такива гносни закони, където родството да не е пречка за разврат. Ние Те молиме такива закони в България да не бъдат приети, а да бъдат отхвърлени. Господи, моля Те, благослови и пастири, и свещеници, и владици, и патриарха да застанат на страната на истината и да отхвърлят това морално разтление, което пълзи върху България. Смили се на страната ни, помилвай България, Господи. Молиме Ти за родителите на Господи, на Добринка, помогни им да вземат първото решение, да сключат мир с Теб и да оставят греховете, за да бъде спасено и царено детето им. И за всички останали, които са сключвали този мирен договор, да го направят от сърце. С пълното съзнание, че Ти предлагаш мир и на нас сега в този момент. И затова искаме да приемеме Твоя мир и да сключиме мир с Небесното Царство. И затова Те молиме да чуеш нашите думи, да ги запишеш на небесата и да заповядаш на враговете ни, да се отстранат от нас, от домовете ни, от църквите ни, от народа ни. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра, че Ти си Божия Син, умрял за греховете на целия свят и за моите грехове. Моля Те да ми простиш всичко, което съгреших, с думи, мисли и дела, волно и неволно. Аз от сърце прощавам на всички човеци, които са ме оскърбявали, онеправдавали и са съгрешили каквото и да е срещу мен. И Те моля и Ти да им простиш. Аз почитам моите родители и прародители до десета рода, но се отричам от греховете им, от неправдите им, от беззаконията им, от пороците им. Ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, унищожи го, Господи, и замени го с благословение, защото е писано за Теб, че като дойде Син Божий, ще разруши делата на дявола. Дойди, Сине Божий, и Те моля,
Разруши делата на дявола в моя живот. Разруши делата на дявола в моя живот. Разруши делата на дявола в моето семейство. Разруши делата на дявола в моето семейство. Разруши делата на дявола в нашите църкви. Разруши делата на дявола в нашите църкви. И освободи ни от духа на Антихриста. И освободи ни от духа на Антихриста. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъже пророка. Отричам се от духа на лъже пророка. Отричам се от всичките им служители. Отричам се от всичките им служители. От всичката им гордост. От всичката им гордост. И от всичките им магиосничества. И от всичките им магиосничества. И сатанински дела. И сатанински дела. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. Има вечността. Има вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. И с твоите свети. И с твоите свети. И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми от всякаква демонична връзка. Освободи духа ми от всякаква демонична връзка. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И изцери тялото ми. И изцери тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Господи, аз сега ще си спомня. Господи, аз сега ще си спомня. За Твоите страдания. За Твоите страдания. И за Твоята смърт. И за Твоята смърт. И ще приема. И ще приема. Твоето тяло. Твоето тяло. И Твоята кръв. И Твоята кръв. Приеми ме, Господи! Приеми ме, Господи! Моля те! Моля те! Ти да бъдеш в мен! Ти да бъдеш в мен! И аз в теб! И аз в теб! Както ти беше в Отца! Както ти беше в Отца! И Отец беше в тебе! И Отец беше в тебе! Така и ние да бъдем в теб! Така и ние да бъдем в теб! И ти бъди в нас, Господи! И ти бъди в нас, Господи! Алилуя! Алилуя! Слава да бъде на името ти! Слава да бъде на името ти! Благодариме ти! Благодариме ти! Поклон на името ти! Поклон на името ти! Амин! Амин! Добре, ако има видение, откровение, казвам. Сяли! Ако има някакви видено откровение, казвам. Има, има откровение, имам за дрехите. Добре, добре. Дрехите. А, дрехите. Добре, казвай после. Брат, които. Айде, казвай. Чакай, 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 айде. Ние не мога да се разберем. Разбрахме се. Значи, за брат там започна с една сестра, която е рак бедров и след това спомена нейния брат някакъв, деца, брат, внуци. Брат е починал, има три деца. А, значи децата, внуците. Виждам една градина и с една стара ограда, така дървени калки наредени, стари така, оградена градина, хубаво. На дърветата я виждам хубаво. Сега, Саше, искам ако се свържете с тази жена, родителите на Добринка, аз имах видение, че се намирам в Исул, точно там, дето говорехме, и виждам тръни, и будили. И когато отидах там в залата при болното, и там на леглото и тръни и будили. И какво казва Господ? Ако намеря тръни и будили, ще ви обява война и ще ви изтреба. От сърце да приемат мирния договор. Те може да се заблуждават, сега ще дойде Бени Хим, ще дойде еди кой си, нищо няма да стане, ако не съм мирен с Бога. Нищо няма да стане, кой ще да дойде.
Трябва да се помират мирния договор едно по едно и където го има да обещаят. До тука, тука съм краднал, повече няма да крад. Тука съм изневерявала, няма да изневерявам. Тука това няма да правя, ако иска детето им да бъде и царено. Виждам трънни и бодили, тия хора са трънни и бодили, детето им е същото. И то е вършило грехове, макар че е на 14 години, за да дойде на себе си, за да му даде Бог шанс за покаяние и да бъде спасен целият дом. Това е пътя. Добре, казвай на. За Йосиф, водна парзалка с изкусен басейн. Те ги има такива. Да. Парзалка водна и долу пада в басейна. Е, може би трябва водно кръщение. Аз не знам дали е кръстен това еврей. За някакъв брат, болен от рак от САЩ. Драган, да. Една голямо седем такова вижда. Една дебела седмица. Седем? Седем, без тази черта българска. Ами ще им се обада. Или седем дни, или седем месеца, или седем години. Да се кае докато е време. За Йонка стои на ръба на висока скала и долу е пропаст. Сестра Розалия, откри, защото кажи им, че аз не се свързам от този ден, я търсих няколко пъти, тя не отговаряше. За родителите на Добринка да се изповядат по мирния договор. И това говорим. Също. За човек хванат от дух на хазарт, черен конник. Не забравих името. Еми, това е Георги Чирил. Сигурно да. Това е дух, черен конник. Имайте предвид, че този дух има сила и ги държи вързани. Вие може да им се карате, абе как може, абе как? Не може, той е вързан. И той го тегли там да отиде в бингото и да си пърли парите на ветър. И за моралното разтление една тарантула. Тарантулата е голям паяк отровен, който се движи. Това е демон, който пълзи из цяла Европа. И затова Европа ще яде бой. Защото Европа казва, това не е важно, това не е важно. Всичко е важно. Това, което Божието Слово казва, това е важно. А не какво говорят човечите. Значи в началото за Ивелина се моли, дето има рак на кака. Да. Баща е бил магиосник. Да. После се моли за още един магиосник нека. След втория. Това е друго там за една... Пак, обаче нищо не виждам, обаче усещам една съпротива. В смисъл съпротива да не се моля, нека си не мисля... Да не се молиш за тех. Съпротива, така съм го писал, съпротива има. Съпротива. Съпротива има за магиосниците. Еми ще им кажем, тя е свекървата на една наша сестра. Е магиосници. И тя откъде да знае мъжа и няма нищо против вярата и добро момче, обаче майка му магиосница. И какво да правим, такива хора са попаднали между такива човеци. Не знам, брат Петре, това, което така, нали, сега размишлявам, докато говориш, дали тия хора не са запечатани, магиосник е запечатан. Има хора, които са запечатани и не могат да се покажат. Те са извършили страшни престъпления и не могат да им се помогат. За Димитър, свещеника в Америка, една птица бяла, ама не е гълъб, ами някаква друга птица. Чайка или нещо? Прилича на... не е щъркия, на чапа, нещо такова. Да. Някаква друга птица. Лети. За Василка, някаква жена беше болна от рак. Василка ли? Да, от Бургас. Смя. В тъмнината виждам как се движи така. В тъмнината. Да не седи тази жена в тъмнина нещо. Ами сигурно. Те предлагат братята там от Бургаса, но ние не знаем. Ако е в тъмнина, ако не се покае, няма да стане и царение. За Николай на сестра Цецка виждам предната гума на едно колело се движи. Значи някой го кара колелото. Да. Само това, предната гума върви. Върви. И за този Драган, дето е в Америка, де брат Христо имаше, болото, да. Чувам
Не виждам, но чувам звън на пари. С едно някакъв брой пари. Дзън, дзън, еми то отишло дзън. За това там в Америка, за пари. И това го чувам с слуха. Да, да, парите са такова. А за тази Василка не е случайно, че ние я пропуснахме. Нали, ходихме в Бургас, ходихме в Созопол, минахме през Бургас и я имам там на списъка и я пропуснахме. За един също Петър от Добрич, ходихме в Добрич, молихме се там за тая сестра, Петка, за дома и за децата, за внуците. И него, и него пропуснахме. Не знам защо стана така, ама пропуснахме ги. Те ни слушат. Нали? Има причина. Има причина, ето както ти казах, сега съпротива. Ние не можем да се молиме, Боже, благослови магиосници. Изобличи ги и докарай ги до покаяние. Защото и те имат души, ма те си въобразяват. Сега за тази жена, която чувства съпротива, тя е гледачка. Освен магиосница е гледачка. И нали, казва ви, че тя гледа с автоматично писан. Дойде някой при нея срещу пари и пита. Започна ли тая работа, сега ще видим какво ще каже духа. И духа казва да не почва. И ние знаем такива, един такъв пророк, като станаха промените, се появи тук и казва: напускайте работа, Господ ще ви храни, защото Бог се грижи за враните и нали, за враните и за врабчетата и напускайте. И няколко сестри напуснаха работа и после закъсаха и се наложи да ходят там да продавачки по пазара и настинаха, бъбреци се разболяха, защото послушаха съвета на този пророк. Ама разум имате ли вие? Идва пророк и ви казва, напускайте работа, защото Господ ще ви храним. И как ще ви храним? Защо напускате? Защото не знаете Божието Слово. Какво казва Словото Божие? Всеки да се труди и със собствените си ръце да се изкара прехраната. Господ ще ни храни, както храни гаргите и глупости. Внимавайте, внимавайте на тия пророци. Ами добре, брат Колича, да се помоли за това и продължавам. Брат Петър. Да, има нещо. А, извинай. Ела. Извинай, значи за Йонка. За Йонка имаше някаква дупчица и мисля, че е от букса. За Йонка. Някаква дупчица. Еми това е. Йонка да установи контакт с Бога. Няма контакт. Тъмна дупчица, тъмна дупчица. Тя се сърди на Бога. Извинайте, че го казвам. Ама и ти го кази, защото там може да е болна. Аз страдам и се болна, ама на Господ хич не му пука за мен. Кристина ги говори същите глупости. А? И Кристи моите същите глупости ги говори. Да. Е, за едно такова изказване сега лежи болна там. Ма моли се, брат Петър, ама ти какво ги дрънкаш тия работа? Може ли един човек, който има страх от Бога, да бръщолеви тия глупости? Добре, друго нещо. Ами Анета, ако не се лъжа, Анета ма имаш някакви... Ето я. Значи очертания на слушалки, на слушалки. На слушалки? Да. Да не говориш много по телефона. Да, да говоря. Не трябва. Ма не трябва ви, оттам са ти проблемите в главата. Нали, аз... Ушите те бува, така ли? Бучат ли? Де не бушите? А, бучат ми си да... Бушат и ушите, и главата те бува, и ушите. Да, и ушите много по-зна. Спрете с тия телефони, бе. Прете с тия телефони. Хайде да се молим за дрехи. Отче и Свето Право, благодарим ти, че има доста за твоя благодатен престол, че е стоя тази бензин, който разкъса завеса на ти престол. И ти кажа словото, но многообразното Божия благодат. Ние ти благодарим, че чрез Исус Христос може да преследим всяка наша нужда. Ние си застъпваме за тези люди от човек, тези брехи,
представляват техните тела. Те са умрели. Тя те бе всичко. Ти си заложил в сърцето си да се молим един за друг. И ни се застъпваме за нуждата на тези битви и ти се молим. Отче Благо, да действаш със Святата на Святи си Бог. Амин. И тази пролята кръв на Твоето възлюбен Син за греховете и престъпленията на всеки личен и да възгориш вяра в сърцата на тези люди, че те са изцелени в храните на Господ Исус Христос, да запазваш Ти Словото, а Твоето Слово е творческо, силно и мощно, Ти си създал световете, създал си и нас човек, и Ти се молим сега, Отче Благ, изпрати Своето Слово върху тези люди и те да бъдат съвършени и свети. Духове опали болести, които причинявате тези страдания, заповядваме ви в името на Господ Исус Христос. Напускате телата. Амин. Напускате душите им. Амин. Напускате умовете им. Амин. Напускате техните домове. Амин. И ги слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. Вие нямате нито дял, нито отчет. Вън врагове. Отивайте там, като е Бог е до място за вас. Не се връщате никой. Не връщате никаква друга душа. В името на Отца и Сина и Святи Дух, съвършено здраве за слава на Господ. Амин. Цветя. За дрешите има цветя. Цветя. И аз, брат Петре, виждам като фонтан изригва и то се оказа, че е едно огромно цвете. Повярвайте го! Като дадете дрехите, кажете на хората, благодаря ти, Господи, че показваш голяма милост към мен. И това, което ще ви бъде, братите, ще дадете.